че тя е тук с нас днес и ще мога да ви дадем супер много стойност. Темата, на която ще си говорим, всъщност е доста обширна. Най-общо казано, как да бъдем механици на нашето съзнание, на нашия ум. Може би да кажеш някои думи на хората и мога да започнеш. Здравейте от мен, радвам се да бъда с всички вас. Преживяването в психичното е интересен процес. Ще ни е много интересно. Благодаря за поканата да бъда гост и да заговорим за тази тема. Защото за мен психичното и работата с психологията и навлизането в нейните детайли и познания, някакси да бъдем по-финни механици в боравенето с нея, ни прави по-уверени, дава ни един допълнителен инструмент да се чувстваме по-подготвени, по-вътрешно подплатени с възможност да разбираме по-бързо нещата, които се случват в нашата среща. Аз, разбира се, съм пристрастна към психологията, защото това е моята страст, това е моята любов, това е моето изследване на взаимоотношенията, това е нещо, което винаги съм правила, учила, работила и това ми доставя огромно удоволствие да го случвам всеки ден. Но въпреки моето пристрастие, аз смятам, че психологията в ежедневието има своето място и изпълва различните сфери, в които ние влизаме да се преживяваме. Сферите в личен интимен план, създаването на партньорски отношения, семейство, в изборът ни на професия, екипната ни работа, в изграждането на нашите професионални умения, също така в социалната ни среда, където срещаме много хора, просто защото общуването е навсякъде и това е една от основните форми, която преобладава в срещата ни, в която и да било сфера. Всички ние сме подвластни на емоциите. Емоциите са тези, които натискат едни скрити, дълбини копчета в нас, бутончета, които предизвикат нашата чувствителност, реакция. Всяка една емоция има своят смисъл и своето място. И този емоционален език, дори да го потискаме, дори да се опитваме да го поставяме, да го изкривяваме или да го поставяме под друга форма, за да можем да запазим едно социално приемливо лице, защото сме в непрекъсната ангажираност, движение и срещи и се опитваме чрез съзнателния контрол да извършваме едно поведение, в което, нали, да изглеждаме доста събрани и да не изглеждаме уязвени. Уязвени, добре. Да. И само, че тези емоции, когато ги потискаме, когато ги изкривяваме, когато излъгваме тази вътрешна истина, когато кажем на тази емоция, забранявам ти да съществуваш, не трябва да бъдеш призната, тя обаче вътрешно се натрупва една след друга, една след друга, по различни поводи и в един момент се получава една така интересна емоционална бомба, която ще намери начин да се прояви, за да поговори за това какво се случва с нас, дали някъде сме кривнали от пътя и нещо не правим много здравословно или полезно за нас. Като обратна връзка към нас. И най-често това го наблюдаваме с нашите нежни половинки. Когато се пребереме вкъщи, настроението ни е много добро. И там някак си, влизайки от вратата, усещаш, че напрежението е по-голямо, отколкото би трябвало да е. И нещо се случва и обикновено този океан те залива. Христо, така, защото дори ние да сме насочили фокуса към работата и да ни е приоритет, за да се утвърдим, за да надградим кариерата, за да създадем добра форма на комуникация с нашите клиенти и да подобряваме нашата услуга, там емоцията пак и има, но не е толкова вътрешно уязвяваща и докосваща. Някакси емоционалният ни свят в личното е това, което взима превес. Това, което най-много ни отвежда до по-вътрешната ни чувствителност.
И затова, дори да сме насочили фокуса към работата, ако ние чисто в личен емоционален план, в взаимоотношенията с нашите партньори, дали с невъзможността да създадем такива партньорски отношения, дали сме в едно преживяване на една болка или обида за да, от някаква отхвърленост или от конфликт, който не е довършен, чисто в нашата лична сфера, дали през родителите, дали през партньорите, или ако имаме пък още по-голямата уязвимост през нашите деца, да. Когато във възпитателните ни срещи с нашите деца също стигаме до една такава доста голяма слабост. Тези процеси ние ги носим в себе си, мислейки се, че излизайки навън, те остават някъде в страни или приглушени. Да, те така стоят през илюзията ни, да го разбираме, но отивайки на работа, ние отиваме с целият този вътрешен резервуар от преживявания. И понеже лично интимното и актуалното семейство или родителството взимат превес и ние отиваме да вършим една работа, с която мислите са ни някъде другаде. И ако аз имам тъга, ако имам гняв, ако имам обида, ако имам нещо, което не съм успял да разреша, ако вече сме влезли в някакъв пък навик, много от двойките влизат в някакъв навик на отношението, без да изчистват този навик, да тръгнат да създават нещо друго, ние влизаме в една рутина, в една тъга, която дори можем да не осъзнаваме, в някаква тревожност или неудовлетвореност. И отивайки на работното място, цялото това енергийно-емоционално поле, то витае около нас. И ако не успеем да го отработим с тези, през които го преживяваме, защото не си го позволяваме, жената да не се разсърди, да не нарита, или тя не смее, за той да не стане по-груб, да не предизвика някаква реакция, за която тя не е готова да поеме, или не признаваме нещо като слабост или извинение пред децата, защото доста често сме изнервени вече в това динамично време и наритваме доста бързо децата, без да си даваме сметка пък какви отпечатъци оставаме там. И когато това не го изчистим там, не го изговаряме, няма диалога някак си на истината, на откровението, на работата с тези модели, ние отиваме на нашия професионален план, на тази сцена, и там се намираме, това всичко е подсъзнателно, се случва като механизъм, там може да се намерим някой бушон, от който да отработим, да проектираме това, което имаме нужда да извадим от себе си. И ако аз съм раздразнен на жена ми или съм обиден на моят мъж или партньор, изведнъж някак си някой в екипа, защо не и шефа, той ще предизвика по-голямо дразнение, като ми направи впечатление, че в този момент той изисква сякаш повече от мен или не ме е погледнал правилно, но моята вътрешна чувствителност или моето вътрешно състояние, то ще ме провокира да гледам по този начин. Защото вътрешният ни свят, състоянието ни, чувството, емоцията, натрупванията, ако има такива, а ние всички имаме такива натрупвания, има различни дълбочини на работата на психичното. От това как работят нашите мисли, какви са нашите вярвани убеждения, от това как ние оперираме или навигираме тези мисли, до там как боравим с емоциите, как ги блокираме, какъв е езикът на емоциите, дали е его, неефективен, за си изисквам, очаквам, вменявам вина, да. Другите са някакси така тези, които предизвикват трудностите. Другите са виновни. Или нали, езикът ще е по-обърнат навътре в дълбочината, къде е моята отговорност, какво нещо не съм искал да видя и да разбера, какви са моите граници, дали не се надценявам, дали с нещо не съм прекалил. Тоест това вътрешно вглеждане за един вътрешен наблюдателен аз. И тези неща оказват влияние, когато ти идвам на работа, понеже там взаимоотношенията също стават как от една семейна среда. Чудесно психичното казва така, сега ето един, който е част от другото ти семейство и мозъкът по някакъв начин нали, ги приплита темите. Професионално семейство, личното семейство, я да видим някой, който наподобява на някой, който ме е ядосал. Да си го познаваме. И хоп, дръж сега това товарче, дръж тази емоция и някак си го предизвикваме да си го отработим.
Защото иначе емоционалният резервуар, той се изчерпва. И ние не можем винаги да бъдем събрани, устойчиви, успешни, някакси баланс. Ние винаги успяваме да го задържаме, но той никъде в всичко около нас не е само съвършено. Съвършени сме благодарение на несъвършенството си. Да, да. Както виждате, приятели, маги, буквално още от здравейте, аз съм маги, ни вкарва в дълбокото. Е, там ни пуска и... Ами, то като един терапевт с психичното и с дълбочината му, като седна на диван, то започва да се отключва тези процеси, все пак, нали, на психоанализата лягаме на диван. Да. Когато става дума за психология, мисля, че само тя е човека, така че подготвяме ни е супер много стойно, супер много неща, колкото и нескъвно да звучи това нещо, но аз лично нямам търпение да чуя нещата, които ни е подготвила за тази вечер. Така че надявам се, че сте се настанили удобно, както да, не, важното е да е удобно, да се отпуснат, да се заслушат, да се позволят да бъдат провокирани, да чуят защитици, някой мога да кажа, какви сте сега щуротини, какви е тези са психомеханизми. Някаква секта са. Някаква секта са. Къде сега отидахме? Да. Това е така, защото рационалният ум, той така е един владетел в съзнателният ни процес. Нали? Да. Съзнанието, там царува рационалното мислене, там и критика също. Да. Там са нашите вярвания, които осъзнаваме и изповядваме или говорим за тях с лекота, и там енергията доста стои, защото тя ни дава увереност за контрол. Тоест там, където мога да пипна, да видя предметно-манипулативната дейност, нали, фактите, аналитичната критичност. Този център доста добре взима влияние и той е много характерен също и за мъжкия мозък. Нали. Значи, ако има мъжки мозъци за камерите, внимавайте с критиката, внимавайте с това... Жените са доля по-емоционални, по-интуитивни. Меки, улегнали. По-творчески. Някак си позволяват се някаква палитра от преливане от тема в тема. А за мъжете това е един кошмар. Да. При вас е по-лесно, по-прагматично, по-познаваемо, защото всичко е на едни кутийки. Ясна кутия колата, ясна кутия хобита, ясна кутия жената, ясна кутия втората жена, ясна кутия родители. Всичко е по-дефинирано по теми. Да. И когато трябва да извърши дадена дейност, да помисли по нея или да се свърши нещо, той е кутията, свършва се и приключва. Докато жената така отваря всички кутии едновременно, докато ти говоря, колко е важно да ми правиш комплименти и как искам да обръщаш внимание, защо се забравя за това. Оттам ти казвам, и като свършиш ли работа, да минеш да напозоруваш домати и краставица, защото се свършили, моля те. После нека да обсъдим и за почивката тази вечер. И съм отворила всички кутии, извадил съм всички теми. И мъжът има нужда от механична рутинна дейност. Да оправя телевизора и да се затвори ушите. Да влезе на компютъра, да си погледа в тишина или да попише. Пещерата. В колата. Да се върне, да избяга на работа. Нали? Особено за механиците. Там влиза в един познавател рутинен механизъм, който... За мъжът е важна тази част, защото ги вкарва нещо като в транс, медитация. Тоест, той може да прави монотонно едно и също действие по-дълго време, за разлика от жената, която ни издържа. Избягат много хора от жените си. И някакси това дава спокойствие, увереност, познатото, успокоява тази динамика. Това е механизъм, който им е полезен. Но като жените са по-разпиляни. Нали? И тази разпиляност плаши мъжете, защото е нещо, което трябва бързо да се ориентират, да подрежат. Но не е ми това работата, разбира се. То доде се ориентираш, то вече пак е бъркотия и тъма си го подредил. Но трябва да знаем, че механизма на психичното има една част, която казахме е съзнанието, но тя съставлява 10-15%. Да.
В съзнанието е рациото, аналитичния поглед, критика. Там владее егото. Егото, което има нужда да разпознава нещата, да са му по-ясни, да се създаде представата за контрол, да му е предвидимо, да се създаде някакви гаранции, да, че може да избегне някакви трудни ситуации. Търси рутината, познатото. Затова и ние трудно излизаме от познатите модели. Дори да ни е болезнено, дори да ни е трудно, дори да се гневим, някакси стоим се услужливо в познатото, защото все пак ни е познато. Но това са само много малък процент, за съжаление. Но ние основно там прибиваваме и си мислим, че това е най-голямото и най-силното. Да. Но, за съжаление, има една друга част, или за хубаво, не знам. Нека да не го оценяваме, които са останалите 80-90%. Останалите 80-90%. Които са подсъзнани или несъзнавани. Нещо, което стои отвъд съзнателни емоции. Нещо, което стои по-скрито. И там стоят неизказани емоции, непреработени емоции, неизказани страхове, непреработени страхове. Там стоят също ранно детските ни преживявания и травми. Всичко, което се е случило като опитност в първите 10. Първите 10, да. Деци, говорим за папчетите там, за нещата. Първите 10. Това, което сме наблюдавали като модел на поведение от нашите родители, това, което те са ни предали като вярване, разбиране, идентификация за това какви сме ние. Всеки спомен е там, спомените са там, там е интуицията, там е и креативността, но и там са едни от най-добрите решения на нашите проблеми. Там е скритият мъдрец, да, също. И всички знаем решенията, ама... И външно видимата част, съзнанието, е тази, която обаче се определя как ще се преживява човек на базата на това какво се случва в останалите подсъзнателно 80%. Какъв е там, да, какво се случва вътре? Това е брутално. Нека обобщим още един път. 15% сме тук и сега, чисто съзнателно. И 85-90% сме подсъзнателно с нашите модели, с нашите неща, които сме натрупали в първите 7, 8, 9, 10. Защото тук много хора си казват, не, тук първите 7. Аз съм чувал, знам и така нататък. Много ни се иска да вярваме, а до голяма степен нашите вярвания са илюзии. Всеки живее, не случайно казваме, в собственият си измислен филм. Да. До голяма степен това, което вярваме, е въображаемо. Добре. И затова и NLP казва, едни от най-добрите техники, за да подобрим функцията на нашия ум, на нашите мисли и да се справим с проблемите, е със същите въображаеми техники. Обратно. Но на нас много ни се иска да вярваме, че животът ни на възрастни няма нищо общо с животът ни на детският аз и на връзката с нашите родители. Само че до голяма степен животът ни на възрастен се определя от първите 10. Защото всичко, каквото научаваме, за да бъдем след това възрастни, го научаваме там. Слушайте, много интересно. И всички останали по 10, след първите 10 до последният ни дъх, са единствено и само проекция на първите 10 и разрешаване на рано детските ни конфликти и болезнености. Цял живот си работиме за първите 10. Цял живот. Защото ако аз съм имала, да кажем, по отсъстващ баща, който е бил заангажиран, да кажем, в професионалната си кариера, нямало време да присъства в семейството, не е имало така една открита чувствителност или емоционално, забранява се, да кажем, да говори за емоциите, било е повече в правилата, изискването, контрола, студенината, нали, не е успяла да отвори някакъв друг механизъм в общуването, нали, на творчеството, на заиграването, нямало и време, защото е насочила енергията някъде друга. Изисква повече да бъда успешна, да правя повече неща, да покривам по-добри резултати. В един момент вътрешното ми дете
който е азът, който се надгражда, след това този аз, той продължавам да си ходя с него и на 30, на 40, на 50, започва да разбира, че любовта и свързването или отношението ще е през една дистанция, да кажем, през едно отсъствие, през едно изискване да бъда още нещо, като все едно нещо не е достатъчно, защото такъв е бил погледа на връзката с моят баща или такъв е бил начинът ми на общуване един с друг. И когато взема да го нося със себе си, в един момент като порасна, това знание то не се загубва. Този вътрешен образ, този вътрешен глас, той стои в нас. И аз ще го проектирам във всички вторични, последващи социални контакти и значими хора в живота. Защо ги наричаме вторични? Защото те стъпват на първичните авторитети. Първичните авторитети са мъжкото и женското, майката и бащата. Тоест, ако аз след това каня и влизат в живота ми всичките ме партньори, бизнес партньори, в личен план, на информатичната сфера и така нататък, да, те стъпват върху тези първообрази. И вътрешната ми динамика, тя е такава. И аз ще проектирам отношението на майката и бащата по начин, по който са случили, върху някой от дали партньорите в бизнеса ми, дали в партньорите или екипа работния, или в отношенията. И в един момент аз стоям на работа и ще смятам така, че някакси моя екип нещо май страни малко от мен, или малко дистантно, гледам и те си говоря, по-лесно се разбират. Аз някакси може би не правя достатъчно, може би не съм намерила подходящият начин, за да се сближа. Може би трябва малко повече да им съдействам. Този диалог не ни ли напомня на диалога, който отиграхме във връзката с бащата и детето? Да, направо. Също така, ако ние не сме успели да се заявим повече като малки или да поставим по-ясни граници, не ни е позволявано да казваме не или да да нарушаваме рамките на родителите, изискванията, очакванията, защото родителите, ние като родители не си даваме сметка, че в един момент толкова много изискваме от децата, нали, те бързо да запомнят, да не се налага да повтаряме многократно правилата, да се надедат, когато кажем, след това да се оправят чантата, когато също кажем, да се облекат, да тръгнат, да седнат, да паднат, да легнат, да напишат, да знам. И в този момент, нали, всички се оплакват от целия този процес. Аз казвам, добре. Обаче после пак се оплаквате, защото като пораснат, идвате и казвате, о, моята дъщеря на 30 или на 40, ма тя не се заявява, не си позволява, нали, да отстои себе си. Някак се гледам, че се манипулират, водят я. Някак си се съобразява, страхува се от мнението на други. Аз казваме, добре, но това откъде пак идва? Тоест, когато ние искаме децата да знаят нещо подобно, те стават едни роботи. Някак си те нямат автентичност, нямат свободният глас. Някак си се превръщат в нещо, което просто изпълнява, а в същото време искаме да накараме всички да мислят и да бъдат лидери. Е, това вече е много интересен механизъм, нали, как се получава. Лидер може да става този, който си позволява да реагира. Тоест някой, който може да излезе срещу един авторитет и да си каже мнението, още като малък. Някой, който си позволява да прекрачи страха от това какво ще каже другия, как ще реагира, но аз пък имам правото да споделя себе си, да кажа своята различност, своята гледна точка. Човек, който може да носи отговорност, който му стиска да носи отговорност, който знае какъв е дълга на отговорността. Когато аз искам да успея в нещо или да постигна нещо, всичко си има цена, всичко си има дълг. Хората не искат да се замислят за тази цена, която се налага да плащаме. Те не, че ние изпитват, ние преживяват, те си я плащат, но хубаво да стане един осъзнат процес, да знаем къде се намираме и какво се случва с нас. Отколкото несъзнателно да се случват някакви неща и да започнем да се тюкаме, да се оплакваме или някакси да нямаме тези отговори. Другите неща са невиновни, времето навънка, държавата, колегите, екипа. Това са тези механизми на управление на ума. Представи си, че умът е така, умът е разделен на две половини, плюс и минус. В плюса, да кажем, стоят нашите мисловни програми. Мисловните програми, това са нашите вярвания, нагласи,
ценности, представи, норми, които ние споделяме, изпълняваме, следваме и така нататък. Така че половината от тях са ресурсни, позитивни, нали, които са свързани с нагласта част, примерно ще успея, знам, че мога да се реализирам, като положа едни усилия, 3-4-5 месеца ще придобия един опит, в който аз мога да заявя себе си, да поискам друга възможност. Ето ни ресурси на увереност, на вяра, на ясни някакви граници. Но има и такива, които са със знак минус, или да ги наречем по-болезнени, или деструктивни, по-сенчести, където стоят пак такива нагласи, вярвания, ценности, норми, принципи, които обаче са с механизма на страха, с съмнението, с отхвърлянето, с критика, с гневата и с агресията, с тъгата, с меланхолията, с депресията, с невъзможността да си давам правото да избирам, с съмнението дали знам достатъчно, дали ще успея, че животът е една борба, в която само можеш да плачиш с рани, а не с нещо друго. Нали? Всички тези модели, които там могат да стоят също. Само че то никога не може да е само плюс или само минус, обикновено това комбинация от две. Само че опитът ни отново от детството, след това тинейджерството, си представи като в един съд личността или аз, един съд, в който се пъхат парченца по парченца от преживяванията ни, опита. Чуваме какви сме, в какво сме успешни, в какво не сме успешни, в какво имаме право, на какво нямаме право, оценени ли сме, не сме ли, гордели ли са с нас, не ли, виждали ли са ни силните страни, не ли, в какво са вярвали в нас или не са. Нали, защото, о, ти от математика не разбираш, няма да успеш никъде. О, ти с това мързел, само може да се провалиш. Мозъкът не може да мисли достатъчно. Къде си? Ограничаващи вярвания. Ограничаващи вярвания. Или живота е една борба. Ще ти коства страшно много. Ние сме стигнали до тук. Най-вероятно и ти до тук само ще можеш. Нали? Такъв ни е. Такъв ни е модела. Повечето са така. Нали? Нашата черга е толкова голяма. Не се простира и повече. Също така, когато не се говори за емоциите, когато не се признават някакви неща, това са също модели, които се предават. Всичко това оформя всички тези наши нагласи, ценности, вярни, които ние искаме да наблюдаваме, да копираме и да се учим от нашите родители. Все пак целта на децата е да се впишат в тази система и да се научат за живота, на възрастния, на израстването, на как да работим, как се възприемаме като личности, колко вярваме в себе си, как е любовта, как се отнасяме с себе си, какво се позволяваме, откъде го учим всичко това нещо? От живота на нашите родители като възрастни. Защото те ни показват пример какво работят, как работят, колко са удовлетворени от работата, как се отнасят, какъв избор взимат, как се отнасят към себе си, как говорят на себе си, как поддържат партньорските отношения, колко говорят за емоциите. Всичко това ние го копираме от малки, всяка минута, всяка секунда, а пък час, дни, години, вече става един голям... Там спуснато положението. Да. Ние учим за тези неща. После въпросните вярвания на глас и ценности се опредстави като една статистическа програма, която се едно въвеждаме там таблицата и пускаме една формула и вече като сме пораснали, пълнолетни, влизаме в света на възрастните, вече започваме да работим, започваме да създаваме партньорски опитности, преживявания, започваме да влизаме в социалните контакти, израсне, започваме да учим да се утвърждаваме. И така, програмата, пускаме формулата и тя обработва. Обработва всичко, което сме наблюдали, всичко, което сме преживяли, всичко, което се жалва. И накрая дава статистически анализ. Да. Процентно съотношение. Да. И ако разгледаме всичко на 100% съотношение, да, нали, че не даде дали повече ще наклони везната в минуса или ще наклони в плюса. Да. Да. Имаме накрая анализ. Дава се резултат. Да. Имаме някакви бар движения, нали, в графиката. И на базата на тази графика ние започваме да се преживяваме и да се имплементираме в животът ни и сферите ни на възраст. Но ние можем да започнем да наблюдаваме и да изследваме
тези механизми и модели за нас. Има начини, по които ние можем да развиваме това умение. Самонаблюдение. Самонаблюдение. Mm-hmm. Себе слушане. Себе анализ. Това е много страшно. В смисъл. Ще оплашиме хората. Това. Супер, със супер много хора си говоря. Момента, в който трябва да останат сами със себе си, момента, в който трябва да застанат срещу себе си, да си кажат, абе, неща са такива, не са най-доброто нещо, което е. Никой не иска да си види сянката или омазаните екстри. Допълнителни екстри. Никой не иска да усети, че мирише, да. Не буквално, да. А емоционално и подсъзнателно килерно. Да, да, някакси, където да. Отваряме, също несъзнаваното може да го разглеждаме като един килер. Да. Като отваряме и всеки ден хвърляме по нещо. Нали? И после имаме много неща. Но после си имаме много неща, които къде отиват. Да. При един пореден ден, в който отваряме да шутираме нещо, което потискаме, изкривяваме, не признаваме, не отработваме, не изчистваме, не заявяваме, защото се страхуваме от реакция на други, защото не ми се занимава, защото навика е по-лесно, защото не разбираме, че носим тези модели от първите 10. В един момент при поредното отваряне на това килерче, това цяло съдържание, само се го представи, се изсипва отгоре и се заливаме до тук. Добрата стара врата се отваря. И започва да се появяват симптомите в нашия живот. Симптомите могат да бъдат психични, да развием депресия, може да развием натрапливости, можем да развием някакъв психотичен или маниен елемент, можем обаче да отидем в паникатаките, също което е адски актуално. Нали? Това говори за претъпкано емоционално килерче. Неосъзнато килерче. Може обаче симптомът да бъде телесен. Да. Психосоматиката е много вече разглеждана в последните години. На базата на стреса, на напрежението, на натрупаното въпросното килерче. Тялото започва да реагира. Тялото е приемник на нашите мисли, на нашите състояния, на нашите емоции. И когато се натрупа нещо нездраво, когато аз се превърна в един личен лъжец на себе си, неосъзнато, ти да ме питаш как си и аз ти кажа добре, само в същото време да не съм добре, аз казвам на своята аз, ти нямаш право да кажеш, че не си добре. Защото ако кажеш, че не си добре, какво се случва в този момент? И аз започвам, какво се случва, сега ще затежа на този човек, какво да го занимавам с моите проблеми, той си има достатъчно. Ами ако и кажа, че не съм добре, ще вземе пък някой да се възползва от тази моя уязвимост и чувствителност. Ще покажа, че съм слаб. А пък аз искам винаги да изглеждам силен, успешен или дори да не изглеждам така, поне като мълча, ще изглеждам достолепно, може би справящ се. Да. Така. И този диалог, изведнъж можем да му зададем въпроса. А този диалог напомня ли ми на нещо? Или някого? Или на някой познат глас от моето минало. Имам ли аз подобна опитност и преживяване някъде назад? Или има същата тема някой, който аз добре познавам и ми е пак от моите авторитети. Този диалог може да ни върне назад, в което, примерно, не съм можела да говоря с проблемите с майка ми или с баща ми, защото не са били способни да ги носят, или съм виждала, че те имат достатъчно проблеми, дали между тях, дали брат или сестра, който е завземал пространството с неговите прояви поведенчески. И аз не съм смела да се заявя, защото като се заявя, ти ще се оправиш, ти ще намериш начин, зато и не е проблем или нещо друго, или не ми е сега до това, остави ме, изморен съм, трябва ми време или нещо друго, или чувам, но не чувам. Някакси аз се научавам, че ако говоря за моите проблеми, може да тежа. Някакси не съм разпознат или може би създавам някаква трудност или няма все време за мен. И затова ще казвам като порасна, ами къде да занимавам хората с това да им говоря за моите проблеми? Аз ще си мълча. Аз ще си поставя някакъв страни. А това обаче, то стои вътре в нас. Ние имаме нужда да го говорим. Ние имаме нужда да се научим да започнем да говорим за това. Ето един начин, по който ние можем да започнем
да се променяме. Тоест аз не съм го правил като малък, научил съм се да не го правя, за да не тежа на родителите. Или ако съм казал нещо и съм създал проблем, те веднага викат или ме наказват, да кажем, или спират да ми говорят, или спадат и казват, аз живота си давам за теб, сега защо постъпи така, не виждаш ли колко много неща за така, не виждаш сега какво, аз с баща ти се разбирам, ако можеш, нали, ти поне до сега се справиш добре, какво сега точно да правиш, нали, някаква импровизация на въпросен диалог или сцена. И в един момент, нали, аз каза ми, да, май, достатъчно проблеми някой друг си има, къде и аз да създавам такива. Видимо, реакцията е на авторитета, на разпад, или пък на гняв, или на тъга. И децата чувстват вина. Да. И тази вина остава и в ролята ни на възрастен. В филмът аз вече ще го проектирам това и по същият начин ще продължавам с теб в нашия бизнес. Към сега къде да ти казвам, как да ти поискам помощ. Да. Не, то не е удобно, ще затежа, ти си имаш толкова много неща, гледай каква аудитория, сколко много сфери работиш, да. Къде сега така. И в същото време, нали, това ни води до затвърждаване на първоначалната травма или първоначалното ни виждане. Тоест, ето едно вярване, което аз казвам, аз нямам право да поискам. Аз нямам право сега къде да ти говоря, че не съм добре, защото ще ти тежа. Ето в сферата на едно вярване, на една нагласа, на една емоция, която е в знак по-минус, защото ме кара да се чувствам по-чувствително и то в един регистър на емоциите, които ме правят по-тревожен и по-неокей. Но ние можем да започнем осъзнато да работим с това нещо, нали, да го променяме и да започнем да си позволяваме да прекрачваме тази граница и да заговаряме за тези неща. И нашите мисли са тези, които работят с образи също. Нали, образите са картини. Във всяка една картина, всеки един спомен, всяко едно преживяване има неща, които са визуални. Нали, имаме картина, да, имаме, да, цвят, имаме място, има хора. Има звук, шум, глас, думи. Има усещане в тялото, преживяване, т.е. как се чувства тялото. Има емоция, която визията, думите, звука, състоянието на тялото предизвиква емоция. Нали? Има дори понякога вкус и мирис. Нали? Запазваме такива знания, информация, които образуват нашите мисли, преживявания, спомени. Ние си ги прилепваме така много услужливо и започваме да се потапяме в тях. Много да вярваме, че това, което веднъж не се е случило, пак ще не се случи. Или и като два-три пъти не се е повторило, да, започваме да го мислим и така го задържаме някакси в полето си, в обсега, и то започва сякаш да се подхранват тези модели. Затова се казва, че ние сме творци на живота си и може да бъдем пророци в хубавото и в лошото, което ни се случва. Всички неща, които ни идват в живота, ние си ги привличаме, реално погледнато. Ами, да. Може обаче да работим за това, да казваме нещо хубаво, което искаме да ни се случи, да си фантазираме за него, но в същото време пак да ни се случи. И за да ни се случи, това означава, че има нещо, което не разбираме за това, защо ни се случва. Дали аз наистина не съм убеден в това, което искам, или се страхувам, че ако това дойде, аз ще трябва да направя някакви промени. Аз ще трябва да положа усилия. Може на някой от моите близки вече това да не му хареса, защото аз ще трябва да променя своята позиция, с която съм бил до сега. Това, защото много хубаво, нали, така да седнем, да си го фантазираме, да си го мислим, но може да не си даваме отново сметка за това, нашите мечти с каква отговорност са, с какъв детайл носят и аз готов ли съм и каква е цената и дълга отново. Дали може да платим цената? Да, да платим цената. Да, много любима фраза от Баба Ванга. Да, да платим цената. Дали сме готови да платим цената за всяко нещо, което искате, за всяко нещо, което стартирате, за всеки проект, за всяка възможност, дали е бизнес, дали е лична и така нататък. Винаги се запитвайте един основен въпрос и то е дали може да платите цената. Дали към конкретния момент, в който сте тръгнали да правите това нещо, ресурса, който ще отнеме, е
ресурс, с който разполагате. Или можете много бързо да го набавите. Защото доста хора тръгват да правят нещо, след това осъзнават, че ресурса или не се разполага, или не може да се набави достатъчно бързо. И след това проектът се проваля, супер много хора остават разочаровани, защото първоначално не сме си направили тази сметка. Дори да не сме направили, пътят той ни говори, да. Той ни дава знаци, да. Той ни направлява. Ако усетим, че с нещо сме се надценили или подценили, да. Можем веднага да седнем да ревизираме нашата цел, стъпките, да ги преформулираме, за да може да се движиме по-адекватно, а не да се чувстваме заплашени по някакъв начин. Защото и много хубавото в един момент може да заплашва. Да. Свърх удоволствието в един момент се превръща със знак минус, нали? Да. Няма как винаги да ни е само много или само. Да. Да. Живеем в живот на дуалности, плюс и минус, както каза Маги, черно и бяло, плитко и дълбоко, така че няма как винаги да ни е хубаво, няма как винаги да ни е лошо. И както пише на пръстена на цар Соломон, и това ще мине. Така че... Това ще мине, да. Да. Ако сте в момента в състояние, в което сте много добре, имайте предвид, че и това скоро ще мине. И ако сте много зле в момента, както на последното събитие имаше един човек, който сподели: Крис, изгубих си целия сервиз, всичко, което съм инвестирал, екип и така нататък, и така нататък. Но на събитията, които идвам, намирам смисъл да изграда всичко отново, защото знам, че това ще мине. Да. Така че имайте предвид, в какъвто и момент да сте, не се поставите в ролята на жертва. Ох, сега тук нещата не ми се случиха, аз толкова много давах. Сега, има едно нещо, което така искам. Добре. Това, което ти говориш, добре. Не идва като усещане. Добре. Ние имаме нужда понякога по-малко да се преживяваме като жертва. Нека да не отиваме в аз така много не симпатизирам на тази теория за аз съм я нарекла безхаберен позитивизъм. Добре. Всичко е само хубаво, скочете 10 пъти и сте стигнали до облаците, постигнали сте висшите, само трябва да се усмихне, мислете позитивно, стойте си вкъщи на дивана, фантазирайте си, направете си карта на желанията, служете всички мъже, всички жени, всички къщи, ще ги дойдете. Так си, медитирайте, спете върху тях, загърнете се, гушнете ги, кажете му-му-му-му-му, всичко ще дойде до облаците. Е... Сега това, да, то хубаво е, забавляваме се, нали, енергията е важно да тръгне, но, нали, през моето разбиране, нещата стоят по малко по-различен начин. Добре. И във всеки един от нас има различни вътрешни роли. Има вътрешни герои. Имаме вътрешни типажни архетипи. Не можем да избягаме от тях. Не имаме вътрешната жена, вътрешния мъж, вътрешната майка, вътрешния баща, вътрешното дете, вътрешният лидер, вътрешната жертва. Добре. Нали? Това стои в нас. При условие, че животът е устроен така, че има светлина и тъмнина, има раждане и смърт, има успех и падане, да. Значи не може да няма и жертва и лидер. Да. Някак си, ако тръгнем да отричаме, означава, че сцепваме. А сцепването не е здраво. И то отново ще доведе до един порочен кръг за появата на симптоми. Които симптоми, както трябва да казвам, те не са само психични и телесни, те могат да бъдат и ситуативни. Да плащаме през ситуации. Фалит, загуба, катастрофи, чести изчупвания на нещо, някакви инциденти. Все намешваме се случи да... попадна на партньори, които да фалшифицират дадени документи, да. Или да ме изманипулират, или да ме изгонят, или да ме украдат. Или сега аз попадам на коли, които... Какво ви имаше лав за... Каръшка жена и каръшка кола? Няма оправене. Няма оправене. Някак се на каръшки ги намирам. Се вика на каръшки. Тоест това повторение, да. Нали? Това е травматично, да. Повторение на модели. Това е симптом.
Той говори нещо, нещо за нашето подсъзнание обаче, нещо, което не искаме да разберем за себе си. Дали в нещо сме прекалили, дали нещо не сме разбрали ясно за себе си, дали правим някакви нарушения по дадени правила в психичната система. И, и хората казват, омагиосвам се. Не може постоянно да, да се случват, да случват такива неща. Някой ми е направил магия, тръгват по врачки и тръгват по всякакива... Така че нека да дадем да. Право на хората. Малко да се запазят мамъничко тази сянка, тази, тази жертвичка. Да. Имаме нужда някой път да намързи, да не искаме да си измием зъбите, да искаме да останем с пижамата и да си посъжаляваме малко. Но въпросът е да е малко. Да. Процентът да е... умерен. Много умерен. Да имаме срок на тази тъга, на тази жертвеност. Сега са от 2 дена ще ме така, 3 дена, но след това да се вадим сами от тази ситуация. Айде да се сръчкам, сега ще се сритам, изтупвам се, изкъпвам се на парфюмизъм, излизам, започвам до следващи стъпки, да надграждам, нали, да намеря решения, да опитвам да действам, да влизам в срещата с живота, да излизам в преживяването, защото пък ако потънеме само в жертвата, различно ние говорим вече тогава за една фиксация, едно потъване, където идва меланхолията и започва вече да се получават тези нездрави механизми, но в малки дози. Всичко в малки дози, както казваме, е полезно. Значи нека да не отнемаме, защото когато на нас кресния, ето както този човек е споделил, загубил това. Аз наскоро също имах големи загуби. Добре. Тези загуби водят до една нарцистична кървяща рана. Азът кърви, плаче. Той разбира, че се разпада в този момент. Разбира, че загубва всички опори в този момент. Разбира, че нещо е станало, което не си предвидил. Има и вина. Има и гняв, има и тъга, има и бесилие. Е, в този момент позитивната психология, не позитивната психология, безхаберния позитивизъм каза: станете и кажете, аз не съм жертва, аз съм лидер, аз съм успешен. Това е абсурд, разбираш, това е психоза. Нека хората да разбират, че болката трябва да бъде призната. Този човек има нужда от време, в което да пострада, да поликува това, тази малка доза на жертва. Да признае, че го е страх, че е гневен, че го боли, че в този момент той не може да се събере. Че единствено му идва да плаче, скрито, явно, идва си дърпа косата, нали, търси грешките. Ако не го направим и го стопираме и запушим устата на тази емоция, ние ще напълним килера, ще блокираме тази енергия е много разрушителна. И тя ще избие после, дори да скачаме, да си мислим, че сме лидери или да си даваме, нали, правото да се прежим. Така че всяко нещо има своето място. Щом се е случило това, щом идва тази емоция, щом идва този урок, всяка ситуация е урок, всяко взаимоотношение е урок. Това е повод да еволюираме. Повод да осъзнаем нещо. Повод да се вгледаме по-дълбоко в себе си. Защото ако, примерно, нашите родители не са развили бизнес или са му крали бизнеса, или са времето, което беше назад, са им отнели всичко, останали са в фалит, в бедност и не са я признали тази бедност, не са я преживели, глътнали са, затворили са, страдали са, но не е отработено. Това предава ли се на децата? Да. Аз взимам този модел и после тръгвам като възрастен да създавам бизнес. И в един момент обаче той тръгва да работи, но моделът на рода, травмата на рода, на майка на баща ми, които са ми дали живот, аз трябва да остана лоялен син и лоялна дъщеря към майка ми и баща ми. Тези, които са ми дали живот, тези, които са ме отгледали точно по този начин, по който се е случил техният живот. И тяхната болка аз ще е глътна, тяхната непреработена травма ще взема да я нося, за да отменя това, което те не са могли да отменят. Или да чисти енергията на рода или на семейството. И аз, за да стана
честен син и честен дъщеря. Всичко това обаче, което го казвам, искам хората да знаят, че на подсъзнателно ниво, съзнателно ниво, никой не знае за това нещо. Ние говорим за една дълбинна психология, която е отвъд тези съзнателните 10-15%. И когато аз фалирам, в един момент аз се разпадам, да, като възрастен, и не знам защо се случва. Да, направил съм някакви крачки, които да си му там, но това може да има тази по-дълбока история. Ако пък да кажем нашите родители или някой наш друг близък от рода е откраднал нещо, взела нещо неправомерно, откраднал е бизнес на някой, взела е имот, фалшифицирала документи, тогава започва да се предава възелът на травмата, възелът на нарушените принципи. И когато има такива нарушени принципи, има дълг отново, който се плаща отговорност за вършеното действие. И ако не го плати този, който го е извършил, някой потомък след това. Но това са невидими процеси. За съжаление, рационалността, прагматичността не знае за това знание. Но това не означава, че това знание не работи скрито, което как пък точно в този момент аз постъпих така? Как аз тогава не видях тези документи? Как аз прехвърлих толкова много пари, дадах, без преди това да съм го обговорил, без да съм взел документа? После защо не съм проверил точно в този ден нещата? Не случайно се случват нещата точно така в този момент. И да се случи тази случка с този урок и с тази полука. Хората обаче казва, то има много болка, много провали и в работата, и кризи, и в взаимоотношенията, уволняване често, пак е симптом, все него да го уволнят, все него да съкратят, все първо на него да намалят заплатата, нали, урока през парите, урока през целеполагането, урока през утвърдеността, нали, то може да има много дълбока история. Да, не е лесно човек сам да стигне до това и затова имат нужда хората от специалисти като нас. За да си позволят да се вгледат, да се чуе едно знание, което аз наричам, нужно е повече да говорим за тези неща, за да се чуе за дълбината психична превенция. Разказваме за тези неща на един лесен, смилаем, простичък език, защото психоаналитичното знание, ако тръгнеш да четеш, нали, книгите, може, както казвам, мъжът ми, моля ти се, спри да четеш, нищо не разбрах, заболявам главата, няма да мога да спа. Важно е да го транскрибираме на един лесен език, защото това са дълбочините във всеки един от нас. Не може да избягаме от това. Ти си Google преводач. Google преводач. За психология. Така че тези процеси имат значение в по-дълбок план. Разбира се, има много техники и механизми, с които може да работим на по-повърхностно ниво, на едно по-съзнателно ниво, чисто да разгадаваме езикът на тялото на нашия клиент или на някой от нашите в екипа, следваме някои стъпки за подобряване на комуникацията ни. Нали, ако имаме някакъв труден клиент, с който се сблъскам, то може да е клиент, може да е някакъв наш колега, където има някаква трудност, някакъв проблем, получава се взрив, някой нещо не му е добре. Или клиента идва, не е доволен от свършената работа, нещо е пропуснал, нещо се случва. Първото нещо е хубаво да дадем възможност на човека, той в този момент е един вулкан от емоции, ефект, който има нужда да освободи енергията. Нека дадем пространство в този момент, защото той не чува клиента или този, който е в афекта на емоцията, той не чува. Той чува само вътрешният си глас, вътрешната си болка. Даже той, когато вика, е в неговата си жертвена част на преживяване. Жертвичка. Не има нужда да отработи. Да му дадем пространство да изкаже. Нали? Малко след като изкаже тази вълна, нали, то напрежението намаля. Тогава вече той е готов малко повече да чува, да бъде пропусклив. Отворени са му ушите. Втората стъпка, след като му даде малко това пространство, стигнем до там, той да е намалил напрежението. Нека клиента или
партньора в екипа, защото не знам всеки в каква ситуация всеки, нали, дали... Всеки може да си вземе инструментите, които маги дава и да ги използва в различни ситуации. Както може да се приложат спрямо комуникация клиента вас, така може да се приложат и спрямо комуникация вас, човек от екипа. Защото, както знаем, прекарваме повече време дори от семейството си с хората от екипа. И 88%... Все пак това са човешки взаимоотношения. Да. Стъпките могат да бъдат сходни. Стъпките са доста сходни. Сега ще продължим по междурото явка. Как вървим с въпроси? Имаме ли да отговорим на някой друг въпрос? Имаме въпроси за помпа дюза. Добре, давай. На... Това с помпа дюзата. Също така, благодарности за безценната информация. Добре. Заменете не мога с мога като за начало. Чудесни сте. Точно от това имам нужда в момента. Добре. Подобни са коментарите. Добре, прочети още. Ценно е да видим какво правят. Дали това което казахме, дали им е ясно, провокирало ли някакви въпроси в аудиторията? Задавайте въпроси. Задавайте въпроси. Ако имате някакъв казус на някакъв клиент или в някакъв екип, или дали в някаква партньорска ситуация, споделете го. Може да споделите, за да дадем някакви стъпки или механизми, които да го отиграем, за да може като механизми след това да си го вземете. Иначе аз така мога да разгръщам различните нюанси на нещата, психологията. Между другото, маги е изцяло тук за вас, така че използвайте я обикновено. Използвайте я, за да си взимате вашите инструменти. Маги е участник в по-дълбоките формати, форматите, които са запазени само за определени хора, като мастермайнда, който правим е. За тези от вас, които не знаят, в края на всички събития, които организираме през следващата половин година, имаме Mastermind. Това е формат, в който използвам да дам така един прозорец до моите приятели, до моите ментори, до хората, които ми помагат да раста, хората, които ме подреждат, мислено като маги. Хората, които ми дават безценни съвети, хората, които имат различно мислене, хората, които като маги може да ги видите по телевизията, може да ги видите в такъв тип формати, но реално погледнато нямате пряк достъп до тях. Едни хора, които сменят много начина на мислене, нагласата, с която разбираме света. И едни хора, които са безкрайно ценни. И не случайно за всички събития имаме, за миналото събитие имахме 150 човека, за сега за това очакваме над 250. И не случайно в Mastermind, в края на фунията, ние отиваме на едва 50 човека, които са готови за следващото ниво, които са готови за много повече от всички останали. Хора, които са им отворени ушите, които искат да постигат резултати, които другите не постигат. Хора, за които след това, когато се обърнат, другите казват на тях някакви им провървя, те са родени с златна лъжичка в устата и така нататък. И общо взето, ползвайте маги, както и да... колкото и така лошо да звучи, ползвайте, за да си взимате някакви добри практики, инструменти. Нещата, които казва, са изключително полезни, както разбирате. Да, аз и от когато, нали, през вашата аудитория, тя е по-специфична, а темата малко става отвъд тази специфичност. Някои от коментарите преди това, когато анонсирахме, нали, че предстои този вебинар, нали, някои от хората коментираха, че е важно ние да имаме уменията в конкретната дейност, да сме постоянни в нея, т.е. ако си вършим добре работата, нещата ще вървят. По принцип е така. Т.е. ако аз се науча добре да местя нещо или да го върша, да, аз мога да го върша добре, но докато го върша, аз го върша с вътрешната си душа, с вътрешната си емоция, с вътрешното си дете,
с вътрешната си болка, с вътрешните си модели, които носи от миналото, с вътрешните си неизказани неща, с вътрешните си страхове, с вътрешните си преживявания, някакси това става твърде голямо, това невидимото. И докато го вършим, нали, да, ние може да го правим добре, това е важно, всеки да се профилира и да положи, нали, нужните усилия, за да придобие тази описаност. Но това, което ми харесва и ти благодаря, че отваряте възможността за разгръщането на повече личният, психичният свят, който участва във всичко останало, в което правим. Да. Така че, освен че трябва да се научим добре да извършваме като рутина и като механизъм или механика при вас, да, това, което трябва да направите, да четете чисто профилираната си литература, нали, да придобивате реален опит, защото има едно мъртво знание, което не е достатъчно. Истинското знание е превърнатото в действие и в опит, защото дава познанието и мъдростта. Но докато правим това, това е един наш аз. Само работещият механик, примерно на автомобил, или този, който продава автомобил или нещо друго. Но това е един аспект от аза, който обаче обгърнат от всички останали други аспекти, които стоят на подсъзнателно ниво. И след като те го обгръщат, ние дори да вземем много хора, които взимат и наизостяват дадени техники. Те ги наизостяват, те взимат реплики. Става като едно кино, като една сцена. Да, нали? Да. Четеш сценарий, научаваш го, тренират като гледало, играеш го. Но едно глътното и изплюто след това знание, то не е преработено. То не е истински осъзнато, то не е някак си вътрешно наместено. Ако аз вътре съм пълна с гнило нещо, нали, тъмното килерче, нахвърлено, замирисало, вехтяло, нещо се случва, аз дори да сложа едно цвете, толкова е тъмно, вехтяло, влажното някакси ще загние и то някакси ще бъде задушено от нещо друго. И затова много хора казват, аз правя това, уж постъпва по същия начин като този или като това, което прочетах, но някакси не ми се получава. Защото е нужна вътрешната хигиена, вътрешното разглеждане на вътрешното болково емоционално тяло, което всички, казвам, носим и имаме. Защото на нито един от нас животът ни, от зачеването ни до този момент, не е преминал по перфектния начин. Родителите ни също не са перфектни. Ние сме имали детство, в което сме взели някакви неща. Не е целта да караме хората услужливо да започнат така, ето на. А защото моята майка и баща са били такива, така са постъпили, затова на мен не ми върви. Нали? И винаги да се оправдаваме с това, че майка ми не ми е дала, баща ми не ми е дала, или този не се е сетил, или онзи не се е сетил. Не, не е целта да се оправдаваме. Ние трябва да видим истината, да осъзнаем, да изследваме тези процеси, да видим какво сме взели да носим, къде са тези недовършените неща, недоизказаните, непризнатите. И да се вземем в ръце и да влезем в ролята на възрастния. Тоест детството е приключило. И ако аз искам да променя нещо, ще трябва да го променя. Ако съм свикнал преди да бъда пасивен, сега ще се предизвикам да стана активна и да уча за този опит. Да придобие този личен инструмент. Боравя, защото ще се налага в някои моменти да бъда активна. Не мога да бъда само пасивна, защото няма да постигна нещо. Аз ще бъда тази, която ще бъда детайлната, само да правя нещо, да поправя нещо, ще бъда много успешна. Обаче, само до едно ниво ще стигна. Оттам нататък ще ми трябва да мога да заговоря, ще трябва да мога да обясня, ще трябва да мога да менажирам, т.е. ще трябва да нося отговорност, ама аз не искам. Ама ще трябва да се справям с всякакви емоции, които ще... ама аз не мога. Тоест, пак отново е, каква е нашата цел. Но ако искаме нещо, просто може да се пробваме. Винаги може да се върнем в стария модел, в познатото. Там, нали, удобно, услужливо, добре сме го усвоили. Винаги може да се върнем там. Но избора да променяме нещо, нали, е важният избор. Тоест, да, виждам, примерно, че да кажем, баща ми е седял, не, нали, виждам,
някой, че не е бил удовлетворен в работата, търпява някакви загуби, мълчава, не е говорил, оттам той стана, да кажем, сприхъв или затворен, после стана депресивен, не ме забелязваш. Нали, аз мога всичко това да го глътна и да продължа да го случвам. Да. Дали като лоялност към него да се проваля и аз по този начин, за да... И то провалянето, аз не го правя на съзнателно ниво. Тоест, когато правим това, което не искаме да правим. Когато правим това, което не искаме да правим и не правим това, което искаме да правим, това означава, че има нещо от миналото, което стои на подсъзнателно ниво, от моделите, от назад с авторитетите, които изиграват подсъзнателно ролята да бутат 10% и да ги разклашат да бъдат точно такива в този момент. Тоест ние, като възрастни. Този луфт, ако го имаме, да правим това, което не искаме да правим и да не правим това, което искаме да правим, значи в този луфт стоят някои дълбинни истинки, които е нужно да ги погледнем. Да. Може да зададем въпроса защо? Защо не правя? Може нашата аудитория да седне и така всеки да си напише. Добре, стар бял лист. Какво, за какво мечтая или какво искам да постигна или какво е моето желание? Може да е в работата, може да е в личен план. Всеки да избере, знае какво му е актуално. Което стои така от известно време, но някакси не му се получава, някакси го... Се му бяга, да го бяга, нещо се случва, нещо се проваля, някакси го няма. И това, което искам да го имам, какво е? Да си го опишат, ясно, конкретно. И когато си го опишат, но това е нещо, което някакси се оттича, не може да го задържим, да се зададат въпроса, защо няма това, което искам? Какво скрито като страх, съмнение или тревожност, какъв е гласът вътре в мен, който ще заговори, защо това не го постигам? А тази тема позната ли ми от някъде? Някой има ли подобна ситуация или опит от моето познато минало? А тази тема какво носи в себе си, като може би страх? И така, задавайки се така въпросите, хората ще отидат към този вътрешен глас. И този вътрешен глас ще им напомня на някой. Ще покаже някое лице. Това лице, образ, да видят кой е този образ. На нашата майка, на нашия баща, може да е нашата баба, дядо, които са грижили за нас или ние много сме харесвали, може да е на брат, на сестра. Където ние винаги оставаме много енергийно, емоционално свързани. От там, откъдето тръгва нашия живот. От там, където се свързваме с оцеляването. От там, където придобиваме всичко умение, за да израснем. То е там. Не е сега. Да, да, да. И като се направи така, това е една много бърза, лесно приложима техника, която да се вгледат и така могат да разберат, кой е този саботьор вътрешен, саботиращият аз, какъв е той, кой е, с каква тема е свързана, кого напомня. Като видим този саботьор или този вътрешен глас и образ, да разберем, че това е някой, в който ние сме вплетени в неговата история, в неговата съдба, в неговата тема. Искаме да бъдем лоялни към него, като споделим по този начин болката. Много деца провалят себе си, като възрастни. Много възрастни повтарят моделите. Не случайно в Юман казваме, ти заприлича на майка си, ти заприлича пък на... Жената вика прилича на майка си. Не, си се заприличваме на някой. В един момент и в работата започваме да правим несходни модели. И така, всеки един от хората, които ни слушат, могат да навлязат малко повече в тази дълбочина и да видят този саботьор и коя е тази лоялност, която споделят. И след като я видят, трябва да си позволим да си открием. Трябва да си позволим да погледнем отвъд само тези 10% и 15% на съзнателният ни контрол и рациото. Да си позволим да допуснем, че животът ми сега, той не е отрязан от преди това. Тоест, аз не съм се родил сега на 30 или на 40 и сега изведнъж съм спусната. Той има голяма, богата история,
която ме е довела до тук. Да. Тоест да си позволя да се вгледам, да вдигна някакви забивити, някаква илюзия. И тогава много процеси на трансформация могат да се случат. Ако им позволим. Ако им позволим, да. И когато видим към кого сме така лоялни, или коя е тази тема, която повтаряме, или какво се е случило, вече тогава, в този момент, ние вече ставаме не, не оставаме слепци, а вече ставаме ясновиждащи. Те, че могат да пропуснат Таро, Боба, вече те са си такива гледачи сами на себе си. Да, имаме въпрос. Добре. Оте, окей. Добре. Когато изслушваме проблемите и несгодите на нашите близки и приятели, колкото и да се опитваме да бъдем разбиращи, техните проблеми и негативизъм все пак успяват да се пропият и останат в нас. Как да успеем да се предпазим от това, особено когато те са особено когато това се е превърнало в регулярен модел на поведение? Стап и души. Да, когато тези хора са ни от най-близкото обкръжение, ние сме по-емоциирани към тяхната болка. Само че ние трябва да се научим да поставяме личната граница. Така че първата... Това ще го кажем, да. Техника. Така че първото нещо, което даваме като съвет, като стъпка е, този, който не е задал този въпрос, да си постави ясно равносметката как поставям своите лични граници. Само че поставянето на личните граници успявам ли да ги поставя и докъде ги поставям. Личните граници обаче свързани с втората стъпка, т.е. че аз ако поставям граници, ще трябва да позволя реакцията на моите близки да не им хареса, че аз няма да продължа да бъда един емоционален съд за изпразване върху мен. Да. Да. Тоест да си позволя реакцията. Втората стъпка и съвет е. Дали този човек се страхува от реакцията на другия, другия да не се почувства отхвърлен, другия да не зареагира остро или грубо, другия да не се почувства за пореден път наранен. Да, това е втората стъпка. Страхуваме ли се от реакцията на другия? Третата стъпка и начин за работа в подобна ситуация. Нали, ако ме е страх да поставям граница, ако имам тези притеснения от реакцията на другия, това означава ли, че аз съм аз или аз вече съм глътнат и засмукан от някой друг? И аз вече живея през един фалшив сел. В този момент аз съм засмукан. Аз съм някак си притопен и залят от нещо, което аз не мога да нося. Аз мога да го нося до някъде. И следващата стъпка е ревизия на моделът ни на поведение. Какво означава до някъде? Човека да се замисли какво мога и докъде мога да го дам на този човек. Аз до сега съм го слушал по всяка вечер по час и половина, два примерно. То е едно и също, нещо се случва, повтаря. Добре, обаче това вече много ми тежи. Я да видя как да го ревизирам. Да кажем, ще е само два пъти в седмицата и ще поставя тази граница. Пак ще изслушам, пак ще дам, пак да задоволим, нали, тази малката сенчица в нас. Нали? А и ние имаме нужда нещо да изслушаме този човек, да се чувства съпричастен, но ще ревизираме този чистотата. Процес и чистота, да, т.е. къде явно на мен ми идва в повече, е въпросът. Къде ми идва в повече? Какво не мога да нося? Каква отговорност ми се прехвърля? Нали? И деликатно да поставя тази граница, разбирам болката, разбирам трудността, но това е нещо, което ти можеш да намериш решение. Само когато го повтаряш, може би не ти помага. Опита се да намериш друг подход или друг модел на поведение или на действие. Нали? Ако човекът продължава да го прави, ние обаче трябва да пристъпим към следващата граница. Така, съжалявам, но аз повече не мога да поема от това. И слушвах, дадах съвет или мнение, защото беше потърсен. Нали? Но не мога винаги всичко да поемам. Съжалявам, чувствителна съм към болката или чувствителен съм към това, което се случва. Но аз не мога да бъда и да живея вместо теб.
Да. Нали? Да. Това са вече от думите на лечебния диалог, на една ефективна или по-здравословна комуникация, в която се назовават нещата, такива каквито са, от които ние се плашим, да, или по някакъв начин. Другото, което е една много бърза, ефективна техника, която, представете си, че около нас, ние имаме нашето си поле, защитното ни поле, това е нашето чисто пространство и то трябва да остане чисто. Това е на една ръка разстояние. Как сме ние в момента? На една ръка разстояние. На една ръка разстояние. Да. Тези хора, които имат подобна ситуация, че чувстват, че другите ги проникват, влизат в тях, заливат ги, те означават, че са ги обсебили. Тоест, влезли са тези хора в тяхното въпросно поле. По-близо са от тази ръка разстояние. Когато някой ме твърде близо, аз в един момент ще виждам размазано. Да. Ще започна да ме болят очите, ще ми се изкривят, ще започна да ми става гадно, лошо. Като може би този човек, да, нали, да, описва състоянието. Описва, да. Така, аз тук вече не мога да бъда полезен нито за себе си, нито за другия. Да. Нали, тук вече е садомазото. Нека да се видим, да, защото... Сме, да. Да, защото има от какво да ни боли. Да, да. Така, нали, да вкараме шегата, защото по-лесно се унагледяват нещата. Техниката е, представете си този човек, този близък, който ви натоварва или ви влиза в полето, или ви залива, дали с изискване, дали с оплакване, дали с контрол. Хванете го визуално, си го представете, че го хващате и го изваждате от това поле и го слагате на една ръка разстояние отвъд това поле. Може да си представите някаква граница, може да си представят някаква светлина. Всеки достави процеса да се случва, но само дори намерението, дори да нямаме добра визуална образност да го виждаме, само намерението, хващам този човек, това ми е полето на една ръка разстояние, слагам го там, моето поле е празно и защитено. Отдалеч мога да го виждам по-ясно. Отдалеч има пространство, да, няма задушаване. Отдалеч можем да заговорим за границите. Но това, че аз ще ти поставя там, не означава, че ти не си ми важен, че не мога да ти чуя, че не мога да съдействам понякога, но трябва да имаме пространство. Така че всички хора, които са ви влязли в полето, навътре, обсебващо, изискващо, мрънкащо, оплакващо, каквото е там и на вас идва в повече, просто вземете и ги изведете и си направете тази техника една ръка разстояние. Да. Отпред, там е твоето място, казваме. Тук е моето пространство. Просто да поизвадим малко от това сливане, да го наречем. Също когато говорим с някой и усетим, че някой ни влиза с изискване, още докато сме в диалог, нали, си казвам на ум, слагам те на една ръка разстояние. Ум, казвам буквално на него. Да, но теб си го казваш. На ум, слагам те на една ръка разстояние, измествам те, поставям ти ясната граница. То ти си там, на една ръка разстояние. Просто вие в този момент, тя влиза отвън емоция, нали, влиза някакъв процес, случва се нещо, то влиза във вас, то ви създава усещане, създава представа, някакво преживяване, вие го улавяте това нещо в този момент и вие ставате лидери на това състояние, на този процес, като осъзнато казвате, моето намерение е да те сложа и те слагам на една ръка разстояние. Там е твоето място, има граница, която е само до тук, за теб. Тук е моето пространство. От тук те виждам и чувам по-добре. И вече вибрацията, която излъчваме, е съвсем друга. Силата е друга, защото има един цикъл, който извършваме на момента. Също така хората нямат много добро усещане за граница. По някой път се налага и ние да поставяме граница на някой. Да. Или, ако някой твърде много не залива и повтаря, да, също може да кажем в един момент. Виж, сега имам нужда да спрем за известно време. Не мога повече. Разбирам това, което се случва, но понякога най-здравото е да кажем един стоп. Да. И може да кажем, айде да видим кога най-накрая ще ти писне от цялата тая ситуация и си кажеш на ум, нали, вече трябва да кажа стоп. Тоест някак се да обърнем по този начин към него нещата. Към него нещата. Да. И другото, което аз мога да дам като
може би като съвет от практиката. Огледайте се за токсичните хора около вас. Хората, които постоянно се опитват да ви загасат огъня и пламъка, защото техния по някакъв начин не е угаснал или клее прекалено слабо и така нататък. И се опитват да ви хванат за крака и да ви дърпат надолу. На миналата година, на едно от последните събития, един от участниците споделяше за колегите му, които той постоянно прави някакви неща, обновява се, вече ходи на различни събития и така нататък. И се връща в средата и колегите са от тези, които постоянно му казват, абе защо се занимава с тия глупости, не виждаш, че тук имаме достатъчно работа, не виждаш, че клиентите чакат, работата ти достава, еди какво си. Те го хващат буквално за крака и го дърпат надолу. Аз имам много хубав описан модел, стъпка в модел, точно за това, когато някой реши да се промени, когато някой реши да стане нещо различно от масата, когато избере да направи нещо ново, което е било нетипично до сега за средата, какви са стъпките на психологична моделна реакция на отсрещните. И кога са индикациите, че има истинско разбиране и осъзнаване, кога са индикациите, че това е една фалшива игра, която е поредното съблазняване, за да се върнем в старите модели. Да, това ще го представиш на хората под формата на някакво съдържание, някакъв видеоформат. Тази техника е описана и в книгата, която първата ми авторска книга Възможно щастие. Да кажем на хората малко повече, да разкажем за книгата. Какво се случва там? Книгата е обърната към всичко това, което също загатваме сега, но в една по-голяма дълбочина. Добре. Разглежда се взаимоотношенията, типажите мъже и жени, какви са им тези по-балансираните характеристики на типажите и къде са сенките, къде са травмите, как се появява този дефицитният образ. Говориме и за това как миналото също образува нашите емоционални възелчета, как да работим с тях, за взаимоотношенията, ефективната и деструктивна комуникация, как има определени стъпки и модели, които те да работят с тях и да следват хората, защото основно тя е практична, с много упражнения, с много домашни, които обичам да давам. Също така има за партньорските отношения, за договора в партньорството. Този договор в партньорството също предстои да по същият начин той се прави за партньорството в бизнеса. Да. Много интересен модел, който е моя авторска техника, която съм се разработвала в годините. Също там са тези модели, нали, за стъпките, когато аз реша да се променя, какво се случва, нали, реакцията, първа реакция, втора реакция, трета реакция, нали, анализът, който просто толкова осезаем и всички хора, с които съм работила с тях по тези теми, те казват брилянтно, както си го написала, така го виждаме в реалността. Да, да. Огледала някакси. Огледалци, да. Доста хора... Има доста теми в книгата. Да, доста хора от аудиторията ни постоянно ме питат, препоръчи някаква книга, нещо да четеме, нещо, което да ни книга. Аз препоръчам Възможно щастие, магия. Да, Възможно щастие се казва книгата, чекнете я. Чекнете Магия Ангелова в Фейсбук, вижте тя какво прави, чекнете я в Ютуб, вижте има много видеа. Безкрайно много безплатно съдържание, неща, които просто ни стопират в даден момент и си задаваме някои въпроси към самите себе си, осъзнаваме защо посоката, към която сме тръгнали, не е тази, по която искаме да вървим. И общо взето могат да хората да намерят много, много полезно съдържание, без дори да излизат от тях. Така, да, че... и можем така с много малки простички механизми и стъпки да усетим големи промени. Да. Не трябва да търсим нещо свръхголямото, което да доведе до трансформация, а малките и многото често малки стъпчици действия водят до големият резултат. Защото наистина нашите преживявания, нашите емоции, нашите вътрешни режисирания, които искаме или не искаме се случва, те ни оказват влияние. Ние може да станем, като казваме, навигатори и лидери на нашето механици.
Сега, ако всеки един от... не знам дали да ги въвеждам в процес. Въвеждам. Аз сипвам вода явка да кажа само... Имам ли други въпроси? Въпроси нещо, някой, който... Имаме въпроси от Ауди, каш. Добре. Те са в YouTube са си, кой както се е писал. Добре. Добре. Какво остава? Какво казва той? Как да се справим с ежедневните стресови ситуации в личен и професионален план? Добре, помежду другото, преди да говорим на въпроса, може да чекнете линка в коментарите. А той ви дава с промокод Явка. Промокода как е? Маги. Промокода е Маги. Съвсем разбираемо. Знаете, за всеки наш гост в формата получавате конкретен промокод, който е за конкретна стъпка. Така че чекнете линка с промокод Маги, 100 лева подарък от екипа тук и сега, докато тече уебинара. Пък вече Маги ще отговори на конкретния въпрос, как се справя с стреса в личната, може би първо, и след това в професионалната област. То ще изградим някакви стъпки, които да работите за двете. Добре. Така, стреса, който е така задържан в нашето ежедневие, може да доведе така до този момент на едно прегаране и на една... Да! На една позиция, в която наистина да се задържи едно неудовлетворително чувство в нас. Първото нещо, което съветваме е да се замислим защо съм в този стрес. Кое ме довежда до там? Какво в личен план ме напряга или ми създава това усещане за стрес? Комуникация ли нямам ефективна? Близост ли нямам? Не съм разбран ли? Нещо не успявам да изкажа, което ми е важно, ме вълнува, но се притеснявам от реакциите на другите. Малко трябва да се зададем тези терапевтични въпроси, за да видим какво означава стреса за нас. Аз казвам, имам стрес, искам да съм щастлив, искам семейство. Обаче това детайлно какво означава за мен. Тоест, кой е стресът в личен план да го идентифицира човека, откъде, какво ми липсва, кое ми е конфликтно, какво не е здравословно или добре за мен, за да изпитвам този стрес. Да. Същият въпрос се го задаваме и в работата. Кое в работата ме кара да изпитвам този стрес? Работя твърде много часове ли? Поемам повече работа, от която мога да нося ли? Не успявам да планирам добре ли? Не се разбирам или нямам добър емоционален климат ли? Не се чувствам похвален и признат от шефа ли? Не съм получил обратна връзка за това колко успешно съм довела нещата до едно развитие. Защото се има и механизми, които чисто психологически могат да се ползват в бизнес средата, нали, бизнес психологията. Но първо да се зададат тези въпроси, човека да се зададе тези два въпроса, или който разпознава това напрежение. За да види ясната конкретика откъде идва. Да стана малко по-дефиниран. Второто, което е стресът, води до едно плитко дишане. Стресовото дишане. Да. Тоест, ние започваме да концентрираме енергията твърде в горната част на тялото, от слънчев сплит нагоре към главата. И затова доста често стресът ни удря там. Стягане в слънчев сплит, сърцебиене, тежест в гърдите, стягане в гърлото, напрежение, налягане в главата, главоболие, уморяемост на очите, недостатъчно кислород, нали? Това е един механизъм, който показва, че човекът е застанал в една генерализирана тревожност за реакция, нали? Този стрес, който аз очаквам постоянно вкъщи в работа. Второто нещо, което се направи, е няколко дихателни практики. Дъхът и поемането на въздуха по един различен начин автоматично ще накара мозъкът ни да мислим по различен начин. Тоест, ако моят ум складира в едната половина стрес, негативност, тревога с плиткото дишане и с този тип съмнение и мисли, дълбокото дишане означава
малко да освободи, нали, да извади някакво напрежение. Веднага мозъка ще го постави в другата половина. Никога представата и моделите за увереност не стоят на едно и също място с ограничаващите или неуверени представи. Разбираш, те стоят сепарет, разделени. Някак се стоят на различни места. Когато стоят на различни места, те са свързани с различно усещане, с различно дишане, с различни цветове, с различен звук дори, като усет. Така че поемането, второто, на дълбок въздух, 3-4 пъти от корема, т.е. енергията да слезе надолу, дишането долу от корема, бавно и издишане. Това е класическото йогийско дишане. Много помага при стрес, при това заливане на свръхмислите, на свръхбързането, нали? Имаме нужда малко от събиране. Когато правим също дишането, в този момент, когато осъзнаем, че точката на стрес е нараснала, нали, вече ни удържаме, ние имаме определен фокус. Гледам някой, правя нещо, дали човек, дали компютър, дали пише нещо. Много е важно в този момент да сменя фокуса. И да го сменя с нещо, което за мен е по принцип добре. Харесвам цветя, обичам шоколад. Обичам да гледам през прозорец. Нещо, което по принцип ми е ресурс, нещо, което по принцип вътрешният ми мисловен аз, вътрешният ми преживеещ аз ще го диагностицира като нещо ресурсно, като лечебното хапче на моят ум. И просто смени фокуса, дали да загледам цветето и да поема три пъти дълбокото дишане, дали да си взема един шоколадов бомбон, в който пак да го направя, дали да погледна нещо, да отворя прозорец. Това е второто нещо, което да направим за този стрес. Третото нещо, което може да се прави, когато има такъв процес, е да си дадем някакво пространство, да си отилим, да си вземем 15 минути почивка. И да седнем някъде, да сме в тишина, нали, да си изключим телефона. И да започнем сами да работим с лидерските уверени умения върху ума и нашето мислене. Това, което мога да направя първо е да се затворят очите, нали, и да си представят ситуация, спомен, реално преживяване, в което аз съм се чувствал спокоен. Аз съм се чувствал радостен, аз съм се чувствал успешен, аз съм се чувствал удовлетворен. Всеки в живота си и има такъв реален спомен. Вътрешната реалност е външна реалност. Пътуване в миналото. Пътуване в миналото, потапаме като на киноекран. Просто си представяме къде сме били, отново пете сетива, къде съм бил, каква е картината, къде е мястото, как съм изглеждал, кои хора са били там, какви са цветовете, какво съм казал, те какво са казали, как съм се чувствал, каква е емоцията. Тоест, в рамките на минимум 5 минути, 5 до 7 минути съветвам, трябва ни едно хронологично време да отлепим от състоянието на стрес. Трябва да се задържим минимум 5 минути в тази ресурсна, позитивна сцена. Спомен, преживяване. Съветвам в началото практиката да е с реален спомен, защото когато го направим с реално, умът ти каза, да, това е истина, да, това е било така, да, ти си бил в това състояние, да, ти си го преживял, да, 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 да. Потвърждение, потвърждение, потвърждение. В този момент ние ще активираме това преживяване, ще се привържим или ще се върнем към това състояние и ще се почувстваме по-добре в този момент. Ако има другата, и в този момент да си дадем сметка, нали, как се чувстваме, пак дишането и така. След като излезем от тези 5-7 минути на представа с ресурсният спомен, всеки да се диагностицира. Аз защото нали съм клиничен психолог. Нали, в хубавият смисъл да се диагностицираме. Да си дадат, да си дадат да оценка на себе си. Намалила ли се е тревожността? Може даже да се направят един скрининг сами на себе си. Преди да направят тези, това съветвам, преди да направите тези стъпки, които ви казвам, си оценете състоянието на тревожност и на стрес. От 0 до 10 по скалата. 9, примерно. Така, почват да правят стъпките,
След работа на ресурсния спомен, отново се направете скрининг по скалата. Да. Да видите дали не ви е намаляло нивото. Какво се случва? В този момент вие сте извършили нещо важно за себе си. Този пък, тази представа или тази ситуация, която е болезнена за хората, дали е свързана с гняв, с разочарование, с раздразнение, с нещо, което ми създава неприятно чувство. Да, да си представя тази картина. Къде е, какво е, пак думите, отново вадиме визия, слух, нали, думи, чувство, усещане, да видят какви са картините. И това, което правим те, да видим ние дали сме в образа, в преживяването или се гледаме отстрани, се едно аз се виждам вътре в образа. Когато искаме да работим с неприятна тема, с която да се освободим, да облекчим, трябва да се дисоциираме. Т.е. да не се виждаме, че се гледаме, все едно аз се гледам през собствените очи, че съм вътре в ситуацията. Тогава ще се отделя и ще се поставя аз там и все едно се наблюдавам себе си, докато съм там. Т.е. все едно мой клонинг, да, който присъства на екрана, нали, който вътрешно се прожектирам. И тази сцена да, е, да видя как намалям тази сцена. Казвам, аз се намалям, аз се променям, аз се смалявам и я отдалечавам от мен. Да. И си визуали как все едно, нали, изпращам някъде в дълбочина и тя отива нататък. Докато стане някаква на точка и така. До там. И от там, от тази точка, която просто трябва да се го визуализираме как се едно черен екран, отива нататък, става малко, изчезва. И от тази малка точка връщаме отново ресурсния спомен преди малко, с който сме работили. От тази светлина започва да идва следващата светлина, която е ресурсния спомен. Отново си го връщаме. Той идва, разширява се, приближава се, приближава се. И отново влизаме в него. Това е един механизъм, който много добре може да работи. 15 минути. Дишането ни 3-4 пъти, това ти е 5 минути някъде да гледаш. Да. Въпросите, които да си зададем за стреса, защо имам там стрес, какво ми липсва, кое ми е конфликтно, какво не признавам, в кое се надценявам. Това са няколко стъпки, които може да извършим доста сериозна работа. Да. Маги се раздава супер много направо. Ако това са конкретни стъпки, конкретни съвети, конкретни насоки, които просто трябва, искам да дам неща, които да бъдат приложими в живота на хората, да, да бъдат опростени, докато правиме нещо да може да е простичка, да, и бързо приложима самата техника, самият механизъм. 15 минути. Хората, ако нямат 15 минути, най-вероятно не са живи. Какво остава? Още въпроси? Христо. Добре, какво казва Христо? Първо е окей, от първия въпрос, много благодаря за отговора. Изключително благодарна е жена даже. Добре. Христо пита, играят ли важна роля законите на привличането? Това е от като се говореше за взаимоотношенията. Добре, след малко ще минем на взаимоотношенията. Дай натам с въпросите. Милано 9102. Добре, какво казвам? Как да подходим при разговор с шефа, когато искаме да получим нещо? Например, повишение или платен отпуск. Имайки предвид, че повечето шефове смятат, че дават повече от достатъчно. Точки, точки, точки. Замисли се за какви хора работиш и замисли се изобщо ти каква стойност даваш на твой шеф, че да ти минават такива въпроси през главата. Лично аз, хората с които комуникирам, хората с които съм се оградил, повечето от тях са собственици на бизнеси, на много големи бизнеси и работят изключително много хора за тях. И никой няма проблем с това да те пусне отпуска, никой няма проблем с това да ти дигне заплатата. Така че... Този въпрос ми харесва, защото много хора са в него. Добре, дай да дадем с това. Първото нещо, което искам да обърна внимание, е начинът на задаване на въпроси. Вярване. Точно това. Което вярване по-скоро носи гласът на човека, който го задава, съмнението, че
Искам да си обърнете внимание дали се съмнявате, че имате право на това. Дали вярвате, че някой може да бъде по-даващ ви, позволяваш ли, който да стои на по-голям ранг, иерархия или авторитет. Дали това съмнение, че авторитетът няма да ме зачете, няма да ми позволи, няма да ми оцени, не е отново един диалог на миналите ни авторитети, дали баща ви ви е оценил, дали баща ви е дал възможност на свободно лично пространство, дали бащата е дал възможност, нали, авторитета някакси да заслужим нещо или сме с усещането, че все не сме заслужили, или нашата майка, или нашия друг роднина. Искам тук да вметна, че не целим да обвиним родителите, да ги направим с представата на нещо негативно и лошо и да ги убиеме на площада с камъни. Нали? Те са направили най-доброто, на което са били способни в този момент. Безпорно. Те са дали това, което единствено са носили в себе си. Те са дали това, което са смятали, че е добро и развиващо. Те не са си давали сметка за техните подсъзнателни процеси и динамики. Някога, когато те са били малки деца, техните родители са отнасяли по същия или по подобен начин и са ги научили на тези начини на свързване и отношения. И след това те като пораснат като възрастни повтарят същото. Така че те са ни обичали по единственият възможен начин в този момент. И отивайки на шефа, който по принцип шефа е унаследяваща функция на авторитета на родителите, стъпва там. Да. Първо искам този човек наистина се замисли дали има съмнението, че той може да получи. Дали стои един такъв провокативен, будлив модел, който само драска там и създава тази тревожност и съмнение, че може би не заслужавам, че на мене няма да бъде оценен или разбран. А за да може да се свърже с ситуация, да бъде човекът по-уверен в себе си. И може по същият начин, чрез техника за визуализация или вътрешното намерение, защото може да не виждам ясно образи, но вътрешно намерение, човекът да се свърже с моменти, в които е бил уверен. В моменти, в които аз съм получил и ми е дадено повече. Кои са тези моменти в неговия живот? Как е изглеждал, какво е говорил и какво е направил тогава, за да се случи това да бъда уверен и да съм получил повече. Дали свободно време, дали бонус. Така. Да. И когато си види собствените си механизми, той може да ги приравни към сегашната ситуация и да се опита да влезе в същите обувки, когато някога е бил, той след като веднъж е бил, пак може да бъде в тях и да използва този ресурс, нали, в тази ситуация актуална, която има. Същото, което е, което може да се направи, първо да се опитам нещо да дам от мен повече. Какво мога да дам повече? Нещо. Стойност. Стойност. Добавена стойност. За да покажа, че аз съм готов за тази обща колективност или готов съм с идеята на шефа, някакси за неговото благо или за това, което той поиска. Приемане, разбиране. Приемане, разбиране. Тоест, първо аз малко да дам повече от стандартното, което давам, за да може така работи психичното на подсъзнателно ниво. Когато първо ти дадеш, другият се чувства подсъзнателно Длъжен или по-готов да ти върне по начин, по който, нали, да задоволи по някакъв начин и нас. Също, което можем да направим е, ако шефа, това е малко, аз ги наричам вече тези така наречените екологични манипулации. Нали, да имат един симпатичен вид. Екологични манипулации. Природосъобразени. Да. В които ако можем да се научим да слушаме какъв е езикът на хората, какъв им е типажа, каква им е нуждата, кое е търсенето им. И ако обособим нещо важно за нашия шеф, някаква определена тема ли, линия ли,
нещо, което за него е по-важно в работата ли, ние да се насочим към това, което му е приоритетна чувствителност, приоритетно желание, приоритетна докосваемост, да го наричам. И да се насочим там и да мога да дам добавена стойност и там. Да. Например, да е подреден в място, където работи. И това са няколко неща, които можем да приложим. Добре, Явка. Какво остава зад кадър? Добре, след малко ще го... ще го обгърнем. Може би е тук е момента да... Също друго искам да кажа. Добре. В работата ни с клиенти, ако искаме, нали, да представим нашия продукт, да продаваме нашите продукти или услуга. Първо, когато дойде клиентът, има един механизъм в психологията или в констелациите. Това е един метод, който е сложно да го обяснявам. Добре. Но той е част от пак тези полета за работа. Да сложите клиента в дясно стоящ до вас. Защото психичното, този, който е важният, този, който е приоритетният, този, който ще бъде обгрижен, с това го отдясно. Така се възприема. Да го сложите да седне отдясно. Ти затваряш отдясно. Да. Аз съм приоритетна. Приоритетната, важната, обгрижваната. Когато седне той отдясно, дори само сядайки, психичното на подсъзнателно ниво му дава усещането за принадлежност на стойност. Тоест, аз сега ще бъда важният. Някак си психичното ще разбере, че на подсъзнателно ниво вие имате разбирането, че искате той да е важен. Това е вече една първа бариера, дори само това нещо елементарно, за сваляне на първото напрежение, първата бариера на защитност. Нали? Сядайки да сме леко по диагонал, някаксите така, нали, позицията, нито да сме фронтално, защото когато сядаме така, това в много случаи може да се приеме като конфронтация. Някакси прекалено директно си влизаме. Някакси... Хубаво е да има едно пространство, в което ако някой иска да бяга малко, ако ми дойдеш в повече и твърди ход, нали, леко да се ухладя, нали, да имам запазването на границата на моето пространство. И така човекът ще създаде едно пространство на отваряне на клиента. Пространство, в което ти си ми важен, искам да те чуя, да те видя, но ти запазвам твоята лична граница. Да. Давам ти възможност за пространство да бъдеш понякога там. Дори пространството може да бъде терапевтично. Позицията на тялото може да бъде терапевтично. И то терапевтично имам предвид дори за отваряне на клиента, за изготвянето на доверие по нивата, за готовност, нали, за по-бързо облегчаване, нали, на непознатият, нали, срещата с непознатият. Това имам предвид под дори терапевтично. Също така, много е така важно да, ако имаме възможност, да проведем някакъв първоначален по-такъв неформален разговор или по-отворен разговор, или дори да е по конкретна тема, която вълнува клиента. Кола ли, ремонт ли, марка, какво се случва. Вие говорите за това, обаче вкарвате личното. Вкарвате въпроси, които да изследвате в неговата лична сфера, защото набарате ли личните точки, продажбите са категорични. Неговите истории. Задайте въпроси, които клиента да ви разкаже история, т.е. да ви вкара в неговия свят, в това как той вижда нещата, защото повечето хора, които виждам изключително често като грешка, която се допуска, е това, че те се опитват да наложат на клиента техния модел. И те се опитват да разкажат тяхната история и клиента не се свързва с тях и те просто се чудат. Точно така. Аз съм присъствала на такъв тип срещи и разговори, в които човекът, който ме посреща, започва да ме залива дълго време с една информация. И аз не съм чута като клиент. След това той ми дава пространството,
Обаче преди това той ме е залял с нещо, което аз в този момент искам да бъда аз чута. Да. Затова по-добре е първо му задайте въпросите на клиента. Какво е важно за вас? Какъв ви е приоритета на търсене? Какво ви е важно за вас? Какъв ви е приоритета? С каква цел? Само за вас ли? Имате ли семейство? За тях трябва ли да ги предвидим? Виж, казва за един въпрос. Нали, това за вас ли е или за вашата жена? Нали, и тя ли трябва да го разпознае? Одобря ли бюджета? Ли? Не, бюджета не. Жът си е съставен. Той си... Някак се така леко, докато говорим по конкретната тема, да дефинираме. Аз с много от хората, с които съм работила и работя в групите, им помагам да изготвяме такъв тип интервю, който да захваща тяхната сфера и покрай това да има вторичната сфера на информация за лично-емоционалният вътрешен свят. Също да чуват думите, които използват хората. Дали е удобство, комфорт, за семейството, да събира повече неща, да е практично или да е спортно, да е по-газарско или да е по-скоростно, да е по... Това отново говори за типажа, за целта, за търсенето. Тези думи няма нужда вие да се напъвате, да ги измисляте. Да измислите топата. Човекът сам назовава кои са неговите думи на кликане, котвите ми, които той сам ви подава. Вие само трябва да се научите активно да слушате клиента. И първо ще го информирате, първо ще ви чуем вас, ще ви задавам въпроси, искам да чуя вас. Вашата нужда, вашето търсене, вашата цел, вашата потребност. Какво мога да ви реша като проблем или като търсене, какво може да получите от нас и как да ви съдействам. Клиента в този момент е обгрижен и важното е да получаме тези въпроси. След това аз ще ви дам допълнителна информация, която смятам, че може да бъде важна, като добавена към това, което вече вие сте ми разказали. И хубаво да се записвате. Аз ще се записвам някои неща, защото това е вашето индивидуално портфолио. Това са вашите ценности и качества, които не могат да бъдат повторени при никой друг. Затова искам да се запазя тези ваши индивидуални дефиниции, защото така ще намеря най-доброто за вас, което да отговаря точно на вашите нужди. И в този момент вие си запишете тези думи. Този, който го интересува визуалното, който е повече визуал типаж, той иска блясък, иска цвят, иска специалност, иска забележимост, иска така пространство, иска владеене на аудиторията, иска... Ще говори повече в този план. Човек, който е повече в усета, търси комфорта, ще говори за комфортност, за удобство, за практичност. Няма да иска толкова много колата да бие на очи, да крещят някакви цветове или специфични там неща по темата. Нали? Някакси той ще търси по... друг механизъм, с който да ги назове нещата. Който е по-сам човек, той ще търси нещо, което да е по-вау. Нали? Някакси да бъде по-пробивен, по-специален, нали, атрактивен. Този, който вече е семейен тип, той ще търси нещо друго, ще заговори за децата, може ли да се попитате жена. И така ще се извади тези котви, които след това да използвате същите, като ги прикрепите към това, което ще предложите на вашия клиент. И той чрез неговите думи и изречения ще се разпознае, когато вие ги кажете към това, което след това говорите. Супер ценно и полезно. Това са неща, които, които говоря и на... на по-дълбоките събития, които са с по-малък формат, супер много хора се оплакват, че... Също, когато имаме такъв разгневен клиент или трудна ситуация, много е важно, ние тръгнахме тези стъпки, ама не ги довършим. Първо да му дадем малко да си изразходи емоцията, но така да я повладеем. Второто нещо е да му кажем, разбирам ви, случва се нещо, в което вие не се чувствате комфортно. Най-вероятно, ако бях аз на вашето място и ми се случи тази ситуация, в която аз не съм бил подготвен, щях да реагирам като вас.
Затова чисто човешки ви разбира. Да. С тази втора стъпка ние намаляме още повече гнева или тази роля на напрежението, която, защото човекът разбира, че той няма да е атакуван, а напротив, ние му даваме едно човешко разбиране, което той самият в този момент на собственият си гняв или раздразнение няма да е готов да чуе от нас. Да. Защото психичното на подсъзнателно как работи. Ако ти идваш с хъплива, негативна, гневна, разрушителна или атакуваема позиция, аз или ще ти върна със същата и ще стане сблъсък, нали, да кажа, ама моля се, ти не оценяваш това, което аз правя, ама ти не виждаш какви са другите, ама айде ти не прецени ли да, ама ла-ла-ла, дойди тогава някак друг, каква е тази сметка, и така нататък. Става... Или не стане сблъсък, който няма да работи за нито една от двете страни. Или ще влезем в ролята на жертва, които сме по-тревожни или по-така съмняващи се в себе си, нали? Онези, които влизат за сблъсък, са те са, които са с нарцистичната броня. Те, дето, кой на мене ли бе? Ой! Я тук да ходи! Я! Или го пращаме някъде при майката. Защото, ето пак винаги отиваме при майката, нали? Но няма, нали? Сигурно там си вървим. Въпросът е в това, че в другият вариант ще влезем в ролята на жертва. В ролята на жертва, това, което е опасно, че ние, за да овладеме положението, можем да започнем да се обясняваме. Да. Ама аз така прецених, опитах се така, ама реших така. Обяснението затвърждава моделът на жертва и отново онзи стане още по-хъпли, защото вече позициите са на жертва насилник. Тоест, това отново не е механизъм работен, ефективен. Не може да се обясняваме под формата на такъв жертвен модел. Това е нездравословно. Затова казваме, разбирам ви на ваше място, както дадахме пример, нали, даваме и самите думи, как е хубаво да звучи, което да отработи този психичен реактивен момент. Така. Следващата стъпка е, да кажем, добре, искате ли да видим как можем да ви съдействаме вече въпреки на случилият си факт? Това, което можем да ви предложим е или някакво да ви върнем някакви пари, т.е. да компенсираме, или да дадем някакъв бонус за следващия път, или някаква отстъпка при следващото идване. Ако разбира се, сме разбрали, че ние все пак нещо сме сгрешили, нещо сме пропуснали, хора сме, нещо има, което не сме довидели, забавили сме се в нещо и така нататък. И накрая да кажем, но все пак да извадим плюсовете, които сме свършили. Да, много важно. Много важно. Първата даваме на клиента да изразходи гнева, малко напрежението, леко го събираме, казваме втората стъпка, разбирам ви, и аз ако бях на вашето място, бих реагирал така, защото аз не съм подготвен, нали, нормално да има това състояние, приемам ви емоцията, благодаря, че споделихте, нали, дойдохте да поговорим. Тук внимават да не се обясняват, за да стават жертва и да не стават насилници, прекалено, като нападат и пращат някъде на майната си клиента, нали? И следващото е какво може да предложим въпреки на случилият се факт, т.е. добавим, т.е. нещо компенсация, ако ние сме пропуснали. И накрая обаче ние възстановяваме себе си, като казвам все пак, това, което сме свършили, това, което е било добро, това, което е изчистено, това, което клиента може да разчита, нали, като реално свършен процес. Никога не спорете с клиентите, винаги спора с клиентите, винаги това, което се получава е, че ви излизате накрая виновни, той разказва на всичките му приятели и така нататък, така че явка да ви има другия телефон, някакви въпроси, нещо. Добре, супер. Два часа сме онлайн вече. Около 2 часа сме онлайн. И тя ма ги дава супер много стойност. Може да вървим към приключване, да следим часовника. Не следим часовника. Хубаво, че има хора, които ни гледат толкова дълго. Аз не знам колко хора са останали с нас в тези 2 часа. 20 тук, 40 тук. Добре, имаме си аудитория, може да си приказваме.
Ако искате да прекараме цяла вечер заедно... Ако искате да прекараме бонус вечер... Да разгледаме различни ниши вътрешно в нас, в работата, в личен план. Много е... Онзи ден, когато пуснахме, почнахме да анонсираме формата, имаше много въпроси, които са... Добре, какво общо има автомобилния бизнес с психологията? И ние сега с Въстрепис ли работиме? Психология ли ще гледаме? Какви са нещата? И както виждате в момента, всичко тръгва от нас. Важно е първо да работим със себе си и после да сме хората, които се оприличаваме като механици, като собственици на бизнес, като предприемачи, като писатели, като всичко това, което проектираме себе си в външния свят, може би така да го кажем. И тук може би е много добър момент да направим разликата между психологията, психоложката и психиатъра. Защото повечето хора си мислят, аз нямам проблеми, не съм луд, нямам нужда от психолог, нямам нужда да прибягвам до такива хора, до такива специалисти. Да, нужно е да се разбере и се надявам, че все повече хора навлизат в това разбиране. Както във всичко, което говорихме до сега, ние показахме, че животът не минава през психологията. Много неща, които може психологът да бъде като помощ и съдействие. Да се отработят различни емоции. Не е нужно ние да сме с някаква клинична диагноза. Всеки един от нас блокира някакви емоции. Всеки един от нас, вече казах, имаме стрес, който задържаме. И имаме емоции, които поемаме от другите, не знаем как да поставим граници. И имаме това, че не се чувстваме емоционално удовлетворение, дали в личен или в професионален план. Не знаем как да се заявим. Не знаем как да поискаме нещо. Чувствам се отхвърлен. Ако няма значение дали работим с колата, дали, както казваш, ти правим нещо друго, ние излизаме със себе си, с цялата си опитност до този момент, с нашите модели, вярвания, страхове, ограничаващи доста често, да. И ние отиваме, извършваме тази дейност с това си вътрешно чувство. Но ние с психолога можем да обговаряме всички тези неща. Той да даде един поглед, да разшириме нашия фокус, да видим повече знания за себе си, защото всеки има определен фокус, като конче с капаци сме. Да. Нали? Всеки е с различен обхват. Има много, които неща се случват и текат, но ние не знаем, че тя ги имат. Не знаем кое на кое прилича. Да. Как можем да се справим с него, как да го назовем. Има хора, които те са спрели да говорят за емоциите си. Смятат, че емоциите са нещо, което дори не трябва да се назовава. Нещо лошо. В много случаи хората започват да говорят в една рутина само на задължения, отговорности, свършена работа, разпределяне на грижата за децата. И това е. А къде е топлотата, къде е емоцията, къде е грижата за заедността? Един такъв човек, ако влезе в едно такова преживяване, и той вече започва да става все по-мрачен, все по-изгубен, все по-само съществуваш, но не е жив. И аз излизам със същата, където казват думата е моята крепост, семейството е моята защита. Ами аз ако там не изпълвам себе си в една по-цветност, приетост, автентичност, нали, не назова нещата, не работя в този план. Аз ще изляза, ще отида да работя, но аз ще бъда вътрешно много уязвен. Работата ми е важна, но ако казахме емоцията или най-силното влияние от лично емоционалното преживяване, от романтичността, от свързаността, от партньорството, от родителството, защото дори и в работата ни не върви, ако ние се приберем в една среда, където се чувстваме приети, разбрани, може да се обговорим, може да назовем себе си и в слабост, и в сила, и в разбиране, и неразбиране, много по-бързо ще се справим с различните ни провали.
загуби, нали, трудности. Да. Така че психологът обаче той говори по различен начин. Да. Не може психологът да бъде заместен като начин на отваряне на разбирането от приятел, от колега, защото всеки приятел или колега ще говори и ще дава свет през неговите ограничаващи вярвания, през неговите филтри, да, на емоционалните травми от миналото. Мазалото. И това може да не е ефективно и работещо, да, за нас. Психологията може да е начин на поведение, на свързване и в работата, където могат да се дадат насоки, в които да се подпомагаме. Просто отваря, дава инструменти, с които ние да се чувстваме по-успешни, по-уверени, да придобиваме знания, с което да си помагаме, да се чувстваме по този начин, вау, имам възможности, които мога да пробвам, не неща, видял, които да следвам, да, разпознавам някакви стъпки, дадим са ми някакви насоки, структура. Хората имат нужда от това, за да се движат по-лесно в тестването на промяната. И ако изхождаме през автомобила, през колата, нека да си представим нашето ум като и мислите, които се процедват вътре, като един автомобил. Добре. Ние първият вариант можем да изберем ние да бъдем лидери на нашето ум. Ние да бъдем тези, които да го наблюдаваме, да се погрижим за него. Тоест ние да седнем, ние да караме колата, ние да бъдем шофьора. И ние да избираме каква да е скоростта, какъв да е пътя, каква да е музиката. Тоест, ние започваме да обследваме. Ако някой път ни е дълъг, да се замислим дали да не го променим, да изследваме ново, за да стигнем по-бързо след това. Ако нещо не ни харесва, удобно вътре да си създадем нашето удобство. Но да бъда лидер аз на моето на този автомобил, това означава аз да нося отговорност. Аз да отделям време, да избера маршрута, да избера скоростта, т.е. да разглеждам управлението на колата през моят избор на управление. Да. Обаче, доста често става така, че аз започвам да се тревожа, да взимам аз решение, да не ми харесва, да искам да ми е по-безопасно, някакси някой да, някой да ме вози, да, нещо. Сгрешил съм, да, после не искам да казвам, после не искам да избирам, ма този ме ще реагира, ма този път няма да е окей. Край, приключвам, няма да карам тази кола, да, не искам, няма да бъда лидер. И тук ние лично взимаме отговорност и казваме, пак е личната отговорност. Да. Аз избирам през личната отговорност да кажа, аз вече няма да бъда лидер на моят ум, на моята кола. Да. Дали, аз няма да съм драйва. И за това отварям, излизам от колата, сядам на съседното място и започвам да каня гаджето ми Минка, пред следващото Гинка, а шефът ми или кой си, да влиза тук да навигират колата, нали? Да карат по-скоро, да карат, да фащат бона. И това е вторият начин на управление, който е аз прехвърлям отговорността за моят ум и за моето преживяване върху някой друг. Аз абдикирам от моето лидерство, като моето лидерство го декларирам и делегирам на някой друг. Само, че ние сядаме на съседното място, този започва да кара и той ще кара според неговите филтри, неговите разбирания, неговите маршрути, неговите модели, неговите случвания и започваме ние. Защо караш толкова бързо? Няма ли да намалиш? Ти не ме ли познаваш достатъчно добре? Нали знаеш, че това не ми харесна? Нали знаеш, че това ме плаш? Защо пускаш тази музика? О, заболяма голова. Не чуваш ли сега, че е нашата музика, на която се целунах? Той не чул, не дочул. Защо минаваш по този път? Виж сега, тук е червен. Не можеш да стигнеш по-бързо. Този търпи, ама някой толкова не търпи и започва взрив. Защото другият психичното му каза, а в края на краищата, кой ми даде правото да избирам? Кой ми даде да управлявам? Ти, аз ще го правя по моят начин. Защо в един момент те започваш да ме коригираш? Ето тук се получават сблъскат. Често такива са взаимоотношенията. И в екипи, и в семейната или в средата, в партньорските отношения. Защото в един момент сега ти като си взел тази отговорност, тогава трябва да се мълчиш, трябва да се съобразиш с ритъма на другия, с времето на другия, с изборът на другия, след като си го декларирал. В един момент ни писа, няма този повече да ми казва, няма тези на нея, отварям да, айде, довиждане на всички. И тогава идва третия вариант. Включваме колата на автопилот. Пускаме се. Където отиде, какво се случи, както стигне. Така, първият вариант как звучи нашата позиция, нашите вярвания, тя е през увереност.
Увереност означава носене на отговорност. Носене на отговорност означава аз да започна да изследвам и да избирам за себе си. Тук нещата са свързани с това, нали, аз съм, аз избирам, аз преценявам, моите граници са, до тук мога да дам, до тук вече не мога, до тук може да разчиташ, оттам може да не разчиташ. Това, което чувствам, гнева, който изпитвам, виждаш ли, тук е отговорно за всичко, за болка, за емоция, за състояние, за граници. Когато сгреша, казвам съжалявам, тук прекалих, тонът беше в повече, но се стоя зад думите, защото те са ми важни. Просто бях по-емоционален и така може би те уязвих, за което те моля да ми извиниш, нямам право да постъпвам така. Това означава да ни стискат, да бъдем лидери, да носим отговорност, да изследваме себе си. Вторият вариант е, нали, често вариантът е аз съм нещастен, защото тя не се промени, тя не ми дава, той не ме разбра, той не ми купи, той не ме отмени, той не казва, те не ме разбират, шефа се ма на това, все някой е виновен. Аз съм такова съвършенство, такъв добър тук навигатор, съм седил отстрани, диктувам нещо, дуднам, рънкам, изисквам. Но видиш ли, искам някой друг да го свърши, някой друг да поема отговорност. Доста често така говорим тук, нали? Да. А какъв е диалога на третия вариант? Той е, ето днеска, нали, влязахме в ретрограден Меркурий, затова на мен днеска не ми вървя, много се досах, този ретрограден Меркурий ми разказва играта, и ми съдбата ми е такава, ами живота ми е такъв, отведема до тук. Еми така, те и нашите бяха така и аз тук, и изразите са така малко по-намащабено. Обикновено втория и третия вариант добре се съчетават, нали? Другите са виновни, другите поемат отговорност, съдбата ми е такава. Много малко хора, много малко хора са в първият вариант на управление на автомобила. Да изберем осъзнатостта им там, в управлението на ума и в изследването на мисли. Когато хванеме вулана в наши ръце, нещата се променят. Да хванеме вулана. Когато хванем вулана в наши ръце, тогава усещаме, че някак се... Извинявам се. И за още веднъж кажи, като хванем вулана, трети път. Преди всичко сме хора, така че... Трябва да се убедим, че трябва да хванем вулана. Задавяме се, емоционално сме, трябва да си изразяваме нещата, не е тук да се задавяме и нищо не е станало. Всичко е наред. Така че трябва да си позволяваме да изразяваме нашите емоции, може би нашите нужди, нашите неща, защото повечето хора се опитват да са перфектни. А сега не мога да си позволя да направя нещо, което е човешко. Или пък аз в момента съм на събитие пред 150 човека, не може да ми откаже микрофона. Това става на последното събитие. И хората са перманентни, в смисъл, що не сте си уредили нещата. Да, това е така сериозната работа с личната сянка, с нашата сянка. Нашата сянка са неща, които отричаме за себе си, които не искаме да признаем. Нещо, в което се срамуваме, нещо, от което изпитваме вина, нещо, от което ни боли, не сме готови да го признаем, нещо, което осъждаме в някой друг, това е нещо, което осъждаме вътрешно в себе си или в някой пак от миналото, нещо, в което сме се провалили, но не смеем да го признаем, за да не се изложим, за да не бъдем обесценени, за да не спра да ни опичат. Нещо, в което сме уязвили някой, но не може да кажем съжалявам, защото гордостта ни е такава, или не сме се научили, или това ни пречи. Много са нещата, които са свързани с тази сянка. Но само, че ние влизаме във всичко, което правим с тази сянка. Да, това е... Изключително добре да се знае. Хората да ги оставим да почиват, да смелят. Последен въпрос. В малко духа на темата, кажи колко е важно. Повечето хора се опитват да развият успешен бизнес. Повечето мъже се опитват да развият успешен бизнес, да правят някакви неща, да се градяват в материалния свят различни техни мечти. Не осъзнавайки, че жената от тях, половинката от тях,
трябва те да се грижат за нея, трябва да е добре, трябва да са в добри отношения с нея, за да тя да ги подхранва, тя да им дава енергията, за да може те да се творяват после в чисто материален бизнес, свят и така нататък. Супер много хора от разговори, срещи и така нататък ми прави впечатление, че когато стане дума за техните половинки, там имат някакъв проблем, не са добре, не се случват нещата и искат оставя жената, оставя тази, остави, това ще отида на събити да избягам, ще отида еди къде си да. И после чуват, добре, защо не ми върви в бизнеса, защо не мога да направя нещата, защо не мога да се кача на следващото ниво, защо не мога да някак си... Когато ни е мирно мислите, когато ни е обичливо сърцето, когато бягаме от трудността, бягаме и от вътрешната си светлина. Тези защитни механизми ще започнат да намалят енергията на успеха и ще започнат да проявяват въпросните симптоми. Защото там, където някой се е вкопчил да успее на всяка цена да дойдат тези пари да реализирам, точно там ще му дойде най-голямата кастрация. Ще му дойде най-големият урок. Защото не вижда нещо друго или не е готов да се изправи лице в лице с изчистването на нещо, което да му транслира неговият и на другият пътя по един по-здрав начин. Зад нашият партньор стоят нашите родители. Много от хората това може би ще им дойде в повече. Добре. Но и в този час всичко в повече е приемливо. Е, добре. Да, в дебрите на тъмното можем да си позволим да навлезем и в по-тъмното надолу в психичното. Червена точка с ужиявка, там 16. Той вижда и се гневи, се дразни на Мила или на някой друг, но де-факто той има това дразнение зад тези, които стоят зад лицето на Мила. Да. Това са недовършеното към авторитетите. И обикновено в Мила или в Петър аз виждам своят баща или своята майка или своят значим авторитет или моето вътрешно наранено дете. Да. И тези теми оголват тази голяма чувствителност. Ако всеки се направи така експеримента и да изследва тази тема, може да види отношенията с неговата партньорка или партньор. Какви са? Какво се случва? Каква е темата? От какво бягаме? Какво не ни хареса? Как той се държи? Как тя се държи? Нали? Също така можем да видим и да си напишем основните описателни прилагателни. Т.е. по-интровертна ли е, по-екстровертна ли е, по-изискваща ли, по-контролираща, говори за емоции, не говори за емоции, така, най-описателен образ. Това е второто нещо, което да направим. И да видим тези неща отново на кого ни напомнят. А кой стои в тази позната тема, какво повтаряме, откъде идват. И защо тези неща мен ме кара да се чувствам слаб или да бягам, какво събуждат в мен, реакция или раздразнение или обида ли. А тази реакция, обида, имам ли към някой друг, от кога я нося. И така ще разберем реално, че ние нямаме проблем с Мила или с Петър. Yeah. А имаме проблем с вътрешните ни образи, с самите себе си, с недоизчистените връзки, с авторитетите или с историята, с някои неща, които някакси трябва да се вгледаме в повече. Доста често ние не знаем кои сме и не виждаме истинският Петър и истинската Мила. Защото и ние до голяма степен не виждаме истински себе си. Защото пък ние повтаряме моделите, които сме взели от някой друг. И в един момент се срещаме една лична лъжа с друга лична лъжа и започваме да си провокираме реакции на конфликти. Добре, ако трябва да обобщиме всичко,
от малките неща. Първо, когато сме малки, от 1 до 10, всичко, което си натрупваме като опит, всичко, което вземеме като опит от нашите родители, от хората, които са наши авторитети. След това проектираме тези авторитети. Има време, ако някъде не съм попил информацията. Те го имат записано автентично. Да, има автентично. Поправиме да не се излагам, да не се излагам пред хората. След това проектираме тези модели, които сме си прибрали в нашите папки, върху екипа, върху хората, с които работиме, върху нашата половинка. Темата няма как да се загуби. Тя си някъде ще оттече. Да. Дали върху половинката, дали върху екипа, тя ще се проектира някъде. Тя това е нещо, което носим в себе си. Няма как да го пропуснем. То е просто сила вътре в нас, която ще се отрази. Как иначе ще научим кои сме, ако не се отразим през другите? И това е такъв един терапевтичен, огледален процес, върху който можем да се замислим. Също е много важно в работата или в бизнес психологията вече моделът да се обърне, не толкова да си ходи на обучения, в които да се учи как да говоря по телефон или как да продавам, или какви трикове да използвам, какви са качествата на продукта, как да завъртя клиента с всички качества на продукта, как да му продам на всяка цена. Не. Вече има една част, която се разгръща, макар и бавно. Това е духовността в бизнеса. Новият дух на психологията на бизнеса, който започва да обръща внимание върху човешкия фактор. Върху това кой човек е при нас, кой човек е в екипа. Да има човешкото отношение. Всеки един от екипа най-ще се чувства привлечен, ако има отношение на признателност, на уважение, на лоялност, да чуе от екипа или от шефа браво, харесва ми, успя с това, подпомогна това, ценя в теб това, избрахте заради, открояваш се с, нали, това, което всяко едно вътрешно дете и някога малкото дете е чакало да бъде нахранено от своят авторитет, родителец, нали, на уроци, традиция, граници. И нахраним ли ние, намерим ли начин с малки препратки, минавайки преку човека, споменавайки ли нещо или може да си изградим такава практика на всеки месец или на всеки два месеца, някакво кратко обращение към важните ни лидери или там менеджери или конкретни хора, те пък ако е голяма системата, те пък да получат от нас модела, те да пращат, като пишат тяхното име и нашето име, като заедно обращение към тези в следващите нива. И така да се случи една друг тип фуния на важният човешкият фактор, важен си ни ти. Искаме да се чувстваш приет, да видим, че си забелязан, да видиш, че си забелязан, независимо от това на кое ниво сме. И това са структури, които има протоколи за работа в бизнес психологията. Също е важно да се зачита ранга, иерархията. Линиите трябва да се зачитат. Този, който идва сега, той трябва да е приканен от по-големите, нали, да бъде приобщен, тези преди това. Те да го въведат, той да благодари пък после на това, което е получил от въвеждането в знанието, в умението. Един обмен, който да е през признаване отново, уважение на този, който ми предава знанието, уважение на този, който пък идва да ми приеме знанието. Нали? И тези думи са част пак от протоколите за работа. Това са малки, но изключително въздействащи механизми на човека да иска да пребивава в тази среда, защото той не е сляп в многото, той не е робота, той не е този, който ти не си ми важен, чакай сега да научи се да разбереш продукта, а тук е ти си ми важен. Ние трябва да се научим на тази човешка важност и отношения. Изключително, изключително ценно. Има много интересни протоколи, които са много аналитични и са много структурирани именно в работата на, на бизнес психологията.
ако трябва да обобщим само с две думи, преди да тръгнете да правите каквото и да е, огледайте се навътре към себе си, вижте какви са вашите бъкчета, какви са вашите неща, които дърпат ръчната спирачка и буквално се влачите през... Покорем! Покорем с този спортен автомобил. Препускате през живота с дръпната ръчна спирачка. Обръщате се и си казвате, бе, тук нещата не се получават. Чекнете магия. Днес се раздаде супер много за нас, за което изключително благодаря. Три часа. Чекнете какво прави тя, чекнете какво съдържание създава, чекнете книгата, чекнете продуктите, които прави за хора като вас. Хората като нея, хората като мен, имаме една основна кауза и това е да вдигаме супер много хора покрай нас, хора, които са се докоснали по един или друг начин до това, което правим. И в момента този формат е същото нещо. Лично на мен главата ми се отвори. Не знам къде ще събера тази цялата информация, която някакси така даде. И все едно от информацията е тук, главата ми не е достатъчно голяма да я побера. Надявам се, че до сутринта ще ми се събере в главата. Изключително благодаря. Надявам се. Да сме отговорили на въпроси, да сме докоснали различните търсени точки на изказаното и неизказаното, на осъзнатото и неосъзнатото, да сме показали спектър от възможности на психологията, на психичното, на нивата в психологията, в един по-различен поглед, един по-различен анализ, едно вглеждане в друг тип дълбочина, как са свързани нещата. И с насоките и анализът и съветите и стъпките, нали, да сме дали така инструменти, в които човек да подобри това, от което има нужда. Да. Надявам се, че след този формат вие сте по-добра версия на себе си. Надявам се, че ще предадете... Да ни споделят обратна връзка, мнение, усещане, допълнителни въпроси, ако се излязе. Да. Ако излезе нещо... Като последвате магия и директно може да задавате въпроси или чрез нас. Така че радваме се, че бяхме с вас. Благодарим за интереса, благодарим за това, че останахте 3 часа с нас и се надяваме, че си е заслужавало. Хубава вечер ви желаем. Творете доброта, изпълнявайте това, което сърцето ви говори. Там е любов и светлина и винаги има възможности за промяна. И с магия може си говорим до нови срещи.